Ахмад Пашов, 1902-1974. Влад Пашов е автор на първия труд по астрология на български език, както и на книгите «Историческият път на Бялото братство през вековете в 8 тома», един том първият клон на Бялото братство, Мелхиседек, Зороастър, Хермес, Орфей, Кригина, Платон до неоплатониците. Две том вторият клон на Бялото братство, Авраам, Мойсей, Есеите, Кабала, Пророците, три том християнството като окултна школа. Четири том Евангелието на Йоан, книга на мъдростта, Евангелието на Кука, книга на любовта. Пет том Евангелието на Марко, книга на истината и волята, Евангелието на Матей, книга на живота. Шест том Деянията на апостолите, книга на осъществяването, посланията на апостолите, Апокалипсисът, книга на тайните. Седем том третият клон на Бялото братство, Възраждане на древния херметизъм, тароманихейство, гностици, неоплатоници и сихасти, дейността на Бялото братство в арабския свят. Настоящата книга се явява 8 том на тази поредица, Богомилството, път на съвършените. Имам дом неръкотворен, сборник с методи за духовна работа в два тома и Словото на учителя Петър Дънов, Необикновения живот на учителя Петър Дънов, Пътища и методи за влизане във връзка с невидимия свят, Живот след смъртта на физическото тяло. Влад Пашов е работил по време, когато езотеричните идеи са били преследвани от държавата, поради което всичко, което е писал, се е разпространявало само в няколко екземпляра, написани на машина, тайно, от ръка на ръка между близки и верни приятели. Вследствие на това не разполагаме с пълния текст, има липсващи страници и неясни думи. Издателството се извинява за непълнотата и евентуалните неточности в текста. Влад Пашов. Богомилството, път на съвършените. Западната езотерична традиция, Богомилството като християнско окултно учение. София 2008, Авир. На трите импулса, Бялото братство. В развитието на бялата раса, Бялото братство е изпратило три клона. И трите клона са живели дълго време в Египет. И трите клона са били в Индия, само че са излезли оттам. В различни времена. Първия клон можем да наречем египетски. Той от Египет отива в Персия, Гърция, Рим и пр. Втория клон можем да наречем палестински. Той от Египет отива в Палестина и християнската епоха отива в Рим, Англия, Германия и пр. Третия клон можем да наречем богомилски или български. Той от Египет отива в Персия, оттам в Арабия, Сирия, Мала Азия и България. Учениците на Всемирното бяло братство в днешната епоха представят сбор от трите клона. Сега в България работят и трите клона. Тези три клона, египетски, палестински и богомилски, идват от по-високо място. Тези, които ръководят трите клона, са посветени. Най-рано е излязъл първият, египетският клон, после палестинският и най-после българският или богомилският. Първият клон е имал за цел да подготви условията за християнството, да подготви съзнанието на човечеството за християнството. Вторият клон е имал за цел да внесе християнството в света и да го разпространи. Третият клон е имал за цел да реализира божественото учение, християнството. Розенкройцерите са разклонение на третия, богомилския клон, и те имат за цел подготвянето на новата култура. Първото име на богомилите е било съвсем друго. В Бълга. Рия им дали името богомили. Защо да не се признае факта, че богомилите бяха едни от най-благородните и най-добрите хора? Както ги зная аз често нова време, както ги проверявам, те бяха добри хора. Учителя Петър Дънов. 5. Богомилството като християнско окултно учение. Едно, най-видният богомил е бил Боян Магът. Той е основател на учението. Богомилството като християнско окултно учение. Едно, най-видният богомил е бил Боян Магът. Той е основател на учението. Поп Богомил е бил проповедник и разпространител на учението. Две, богомилите бяха едно време в България за повдигането на българския народ, но понеже българите не бяха готови, не приеха богомилството и затова паднаха под робство. Богомилите отидоха горе и сега, като се освободи България, пак дойдоха. Те са сегашните ученици на Бялото братство. Три, учениците на Бялото братство са били в Египет, Асирия, Вавилон, Персия, Индия, Палестина, Гърция, Рим и пр. Те са били там в различни свои прераждания. Във времето на Христа са минали в Палестина, оттам в Гърция, Рим, Англия, Германия и сега постепенно преминават в славянството. 4. Богомилите не са успели в България поради гоненията на реакционните кръгове, но те са дали мощен тласък на европейската култура. 5. Чешките братя в Чехия, факерите в Англия, илюминатите в Германия и розенкройцерите са произлезли все от богомилите. Реформацията също се изрази в богомилски дух. 6. Богомилите не са били мирен елемент. От България те отишли във Франция, Англия и много други страни. След откриването на Америка те са отишли и там. Богомилите са били много смели хора. Време е вече да излезем да говорим по-открито за богомилите.
7. Златният век на България е почнал, когато Бялото братство е започнало да работи в тази страна. Богомилството едно време от България се разпространи на запад. И сега това движение от България ще се пренесе в другите славянски народи и навсякъде. Богомилите сега идват отново. Животът минава в друга фаза. Учителя Петър Дънов. До сега има натрупана огромна литература върху богомилството както от български, така и от чужди автори. Но различните автори разглеждат богомилството всеки от свое лично гледище, според своето разбиране, като изхожда от това, което враговете на богомилството са казали за него. Едни го разглеждат като социално учение, други го разглеждат като някаква религиозна секта, произхождаща от изток, рядко ня. Кои го разглеждат като етично-религиозно учение, но почти никой досега не го е разглеждал като окултно учение, каквото то е било в действителност. Различните автори дават различни причини за пораждането и развитието на богомилството. Автори със социална тенденция казват, че то, като социално учение, е израз на протеста на широките народни маси срещу социалната несправедливост и икономическото робство. Други изказват мнение, че то е религиозна секта, недоволна от съществуващата църква и иска реформа на църквата и религията. Едни от авторите намират, че богомилството е раздвижило умовете на средновековния свят и е внесло нови идеи, които са послужили за основа на възраждането и реформацията, а други го изкарват като учение, което е разлагало както религията, така и обществения живот на народа, като е подбуждало масите към бунт и недоволство. От положението в църквата и от социално-икономическото положение. Теофан и патриарх Никифор са оставили за богомилството документи, които осъкътяват историческата истина, казва руският историк професор Василевски. Страстният и увличащ се Теофан, казва Василевски, обезобразява безмилостно лицата и събитията, за които говори. И Никифор, който съблюдава по меки тонове в своите описания и съждения, и той често извръщава фактите, без да съчинява басни, с каквито добродетели се отличава Теофан. Иван Клинчаров казва, освен едни легенди, предавани от уста на уста между народа, в които богомилският елемент е избледнял под влиянието на времето и събитията, за богомилското движение в България историческите документи са малко и съвсем ненадежни. Почти цялата литература на богомилството е унищожена заедно с изтреблението на богомилското движение. И ние трябва да ползваме това, което са оставили. 9. Техните заклети врагове. Но на тези документи липсва обективност, те излизат вън от рамките на честната и обективна истина и са пълни с клевети и глупави измислици, за да обезобразят своите противници, като са злоупотребявали с наивността на простия народ. С такива качества се отличават литературните документи, по които досега се възстановяваше учението на богомилите и неговите носители. Такива са съчиненията на презвитер Кузма, Теофилакт Охридски и Търновски, синодикът на цар Борила и някои от византийските писатели като Евтимий Зигарин, Евтимий от Акмония, Герман, Теофан, патриарх Никифор и други. Моята задача ще бъде да представя богомилството в чистия. Мой реален вид, като го очистя от всички неща, с които времето го е затрупало и да подчертая творческата линия, която то игра в българския и в общочовешкия живот. Също така ще се спра на неговите по-главни представители, както от първата епоха, тъй от основаването му, така и от по-късната епоха, имена, които са забравени, и да посоча положителното влияние, което те са оказали на цялата средновековна култура не само в България, която заедно с тях уби и себе си, но и за цяла Европа. Ударът, който беше нанесен на богомилството, унищожи всички документи, по които може да се възстанови неговия живот. На първо място тези документи са се отнасяли до основателя на богомилството в България, Боян Мага и неговите първи ученици, поп Богомил, Никита Странник, Симеон Антипа и други, които загиват жестоко още при първото гонение, предприето от Георги Сурсувул, който е бил истинският цар на България през времето на цар Петър и при неговия син Борис II. Затова изследването, като няма обективни исторически документи, се отнася до непосредствените спомени на народа за едно или друго събитие, до легендите и устните предания, в основата на които лежат исторически факти и от тях вади своето заключение, очаквайки тяхното потвърждение от бъдещето. Най-после изследването пристъпва към хипотезата. Без тези стъпки нужното изследване е правило много истини да останат неизвестни. Ван Генет в своята книга Образуване на легендите казва, никога легендата не стои на едно място, тя снове от уста на уста, от глава на глава и с нея си служи целият народ, но и никога литературната история не е могла да мине. 10. Без фолклора. Животът на всички исторически личности от по-старо и от по-ново време е преплетен с елемента на легендите, които в много случаи се вземат за биографична основа. Такъв е случаят и с основателя на богомилството, Боян Мага, за когото има много легенди в нашия фолклор и никакви исторически сведения, освен фактът, че е съществувал и че е учил в Византия. Разбира се, когато науката или историята си служат с легендите, с фолклорните материали, това не ще каже, че тя трябва да вземе от тях материалите безразборно.
Само критичното отнасяне към легендите може да ползва научното изследване. Ако във всички тези предания има нещо достойно за нашето внимание, то е именно в това, в което е отразена живата действителност, казва А. Добролюбов, руски критик в средата на 19 век. Така трябва да пристъпваме и при изследването на богомилството, като в легендите за него ние потърсим живата действителност. Христо Върбов казва, нещастие е, че ние нямаме чисто богомилски паметници, от които можем да черпим точни све. Дения за учението и живота на богомилите, които предавали. Тайно учението си един други му, поради голямото гонение срещу тях. Когато попаднало някое богомилско съчинение в ръцете на правоверните, то или изгубвало своето първоначално съдържание, или било предавано на унищожение. Единственият извор, от който можем да черпим сведения за богомилството доскоро се считаше съчинението на Зигавин Паноплия Догматика. Учените обаче подлагат на голяма критика сведенията на Зигавин и казват, че той приписва на богомилството баснословни мнения и учения. Български извор, който ни запознават с учението на богомилите, е беседата на презвитер Кузма. При все, че гледа с презрение на тях, все пак тук там той проронва мисли и съждения, които рисуват богомилството в по-благоприятна светлина. Други сведения са, синодикът на цар Борила, житието на преподобния Теодоси и тайната книга на Богоми. Лите, занесена на западните богомили от българския епископ Назарий, а също така и разните апокрифи. Чужди писатели, които са писали съчинения по богомилството, са Одер, Волф, Шмидт, Ръчки, Лавров, Венгеров и други. Всички тези автори изказват най-противоречиви мнения за богомилството. 11. В поново време се явяват някои автори, които разглеждат богомилството като окултно учение. На първо място такъв е Морис Емагр, който изследвайки албигойците, се натъква на историята на Християн Розенкройц, който бил възпитан от богомилите. Също така е, Ару и Босюе са писали върху Бого. Милството като окултно учение. Босюе казва, от съвестната работа на Арокомедията на Данте, преведена по буква и коментирана по дух, е ключът. На символичния език на ордена верните на любовта, се вижда, че Данте имал тясна връзка с гностическото братство на албигойците. От това учение той черпи омразата към папите й. Римската черква, както и окултните теории, които намираме във всеки ред от епопеята му. Според Ароадът представя обикновения свят, чистилището, изпитанията при посвещението, а небето е обиталище на съвършените, при които се намират в най-висша степен мъдростта и любовта. Според Аро в горепосочената му книга, факерите имали през 12 век знаци за разпознаване, думи за преминаване, пароли и една астрологична доктрина. Те са правили своите посвещения в деня на пролетното равноденствие. При посвещението те са употребявали три вида светлини, бяла, червена и зелена наклонена черта, българското знаме наклонена черта. Научната им система е била основана на доктрината на съотношенията или аналогията. Това показва, че те са били запознати с херметичната мъдрост и се я взели като основа на своето учение. Така според тяхната доктрина имаме следните съответствия: на Луната отговаря граматиката, на Меркурий – диалектиката, на Венера – му. Зиката, на Марс – риториката, на Юпитер – геометрията. На Сатурн – астрономията и астрологията, на Слънцето – просветеният разум или аритметиката. И Данте отбелязва, че през небето чува науката, а чрез небесата наклонена черта сферите наклонена черта, науките, те е седемте свободни изкуства, за които споменах по-горе, но разбрано в по-дълбок, мистичен смисъл, отколкото обикновено се разбира. Според Данте, осмото небе от рая, небето на неподвижните звезди, е небето на розенкройцерите, съвършените там са облечени в бели дрехи. В 24 и 25 песен се намира тройната целувка на Прин. Ца на розенкройцерите, колба за дестилиране, бели туники, също както при тези на старците от Апокалипсиса, восък за запечатване, символ на дискретност, пазене на тайни. Трите божествени добродетели на масоните, които символизират. 12. Цветето на розенкройцерите, присвоено и от римската църква като цвете на майката на Спасителя, а също и от тези от Тулуза наклонена черта, албигойците наклонена черта като емблема на верните в любовта. Тези символи бяха вече употребявани от предшествениците. На катарите през 10 и 11 век, тъй от богомилите. Тези две големи училища за посвещение, ортодоксалното и еретическото, които воюваха помежду си с убийства и клюки, трябваше да се разберат помежду си, без да знаят вода. Чита им и да си разменят теории и учения. Обикновено не се знае, доколко светът и черквата са били учени от окултните течения. Ако трябва да вярваме на Аро, който в своята книга дава много доказателства, че катаризмът е проникнал много по-рано между духовенството в средните векове. Алберт Велики и неговият ученик Свети Тома Аквински, Света Клара и Тверският орден, всичките са били гности. Ци и следователно катари наклонена черта, богомили наклонена черта. Според Босюе божествената комедия на Данте е едно обявяване на война на папството чрез смелото откриване на мистериите. Епохата на Данте е звезда и гностическа. Това е едно смело приложение на много от фигурите на кабалата към християнските догми и което е отричане на всичко, което съществува в догмите.
Пътуването му в другите светове става както при въвеждането в мистериите на Елевзин и другаде. Вергилий го води и го пази в кръговете на Ада. Небето му се състои от серия кабалистически кръгове, разделени в един кръст като пентакъла на Езекиил. В центъра на кръста има една роза и виждаме да се явява за пръв път изложен публично и почти категорично обяснен символа на розенкруйцерите. Отгоре приведените мисли ясно се вижда, че целият околотно-мистичен живот на Западна Европа се развива под импулса, даден от богомилите, наследници на които се явяват розенкруйцерите, както това се доказва от изследванията на Морис Емагр, за който ще кажа повече по-нататък. Учителя казва даже, че квакерите в Англия и Америка, и доминатите в Германия, и чешките братя, в Чехия имат произхода си от богомилството. Тази мисъл също потвърждава идеята, че богомилството е окултно учение. Както казах, към 1930 година във Франция излизат няколко нови книги върху богомилството. Между тях са и следните: Писанията на манихиите наклонена черта 2 тома наклонена черта и Интелектуал, звезда в оригинала не се чете. 13. Ната еволюция на Свети Августин от Проспер Алфарик, но особено важна е книгата на Морис Емагр Магьосници и посветени. В своя предговор Морис Емагр с трогателни думи излага подбудителните причини, които са го накарали да напише тази книга. Той констатира голямата неправда, която била извършена спрямо албигойците, която и до днес не е поправена, и тя пълни сърцето му с мъка. Той казва: скромни хора, които живели през 13 век в Южна Франция и които имали за практическо правило бедността и за идеал любовта към своите ближни, били убивани до последния, и тържествуващата клевета заличила имената им и даже спомена за тях. И тази клевета била толкова активна и ловка, че потомците на тези хора са в пълно невежество за благородната история на своите бащи. И когато искат да я изучат, предлагат им я по такъв начин, че те се червят от едно тъй славно минало. И Морис Емагр пише тази книга, за да може с нея да хвърли един лъч светлина върху живота на тези, които са умирали за един висок идеал. Морис Емагр, опирайки се на най-новите изследвания върху богомилството, го представя в съвсем нов вид. Ето какво казва той по този въпрос: почти всички автори, които са изучавали албигойството, са твърдели с голяма авторитетност, което говори за тяхното невежество, че албигойците са били или манихейска, или католическа ерес, каквито християнската религия даде много, но те са се лъгали. Горните нови книги съдържат нови документи, нови данни за същността и значението на богомилството и албигойството. От тях ясно се вижда, че богомилите са притежавали висшето знание на божествената наука, че те са били едно окултно братство. Богомилското движение е било основано и ръководено от посветени. Богомилите са знаели както всички окултни истини, така и учението за прераждането. Ето какво пише Морис Емагр в горе споменатия си труд по този въпрос, според албигойците. Възвръщането на човечеството към божественото се извършва чрез последователни прераждания, при което нашите мисли, чувства и дела в един живот определят бързината на развитието ни. Колкото те са от по-ниш характер, толкова повече човек се забавя в своето развитие. Чрез самоотричане, чрез любовта, чрез закона на служенето човек се освобождава от колелото на преражданията и влиза в живота на свободата. 14. И немският историк Дюрингер и други потвърждават, че богомилите са знаели и проповядвали за прераждането като закон на човешката еволюция. Също така вярването на народа, че богомилите могли да влияят на ветровете и на промените на времето, показва, че те са им приписвали притежанието на свръхестествени сили, които се добиват по пътя на околното знание. После се знае, че самите богомили казвали, че в тяхното общество е запазена способността да правят тъй наречените чудеса, което е обещано от Христа на правоверните християни. Това е пак едно загатване за онова висше знание, което те притежавали. Лютпранд, пратеник на императора Отон II, изпратен от последния в Цариград, казва, че най-малкият син на цар Симеон, Боян, минавал между народа за маг, вълшебник. Тук под думата вълшебник се разбира лице, владеещо по-дълбоките сили и закони. Защо Боян е бил наричан маг? Народът, който не е запознат, с този израз искал само да загатне на свой език, че Боян мага притежавал свръхчовешко знание и мощ. Малцина историци са се спирали на това, защо Боян носи това име. После трябва да се обърне внимание, че той е живял точно по времето на основаването на богомилското движение. Според новите изследвания, основател и ръководител на богомилското движение е бил Боян мага, а поп Богомил и другите са били разпространители и проповедници на богомилството. В литературата някои писатели са доловили окултния характер на богомилството и са изразили това схващане в своите творби. Такъв е например Петър Петков, който в своята повест Петър Особовецът, издадена в 1937 година, прокарва тази идея за богомилството. Не е важно как тези автори са развили своето схващане, колкото идеята, че богомилството е околно движение. У нас от началото на века до днес се е писало много върху богомилството. Като се почне от Ирече Кидринов и се стигне в ново време до професор Йордан Иванов и професор Димитър Ангелов.
Но във всички тези писания богомилството е било разгледано било като религиозна секта, било като социално движение, било даже като политическо движение. Като при чини за неговото появяване са посочени или социално-икономическите условия, или отпадането на религиозното съзнание и разочарованието на народа от обективната действителност. 15. И оттам отдаването му на религиозно-мистични идеи. Всичко. Това показва, че се говори за нещо, което не се познава и не се разбира. Професор Йордан Иванов е написал още в 1925. Книга под заглавие «Богомилски книги и легенди», в които разглежда богомилството като прогресивно движение, допринесло много за събуждането на мисълта и духа на българския и европейския човек, но все пак не е можал да разбере неговите дълбоки идеи. Професор Димитър Ангелов наскоро напи са книгата си «Богомилството в България», където отстойно разглежда богомилството, но той също гледа на него като плод на социално-икономическите условия и като протест против извратяването на християнската религия. Нашият приятел Георги Драганов е написал наскоро книгата «Стари и нови богомили», която е още в ръкопис, където се поставя богомилското учение с учението на учителя Петър Дънов. Но и той не се е задълбочил в окултните идеи нито на богомилството, нито на учението на учителя, а ги разглежда повече като духовно-нравствено учение и тяхното отношение към живота. Също така в последните години излезе в ръкопис книгата под заглавие «Богомилство и богомили» от епископ Симеон, псевдоним на професор Николай Райнов. Тази книга също е в ръкопис, но е пусната в обращение. В нея авторът разглежда богомилството от съвсем ново гледище, мога да го нарека окултно, но с особен оттенък. Той твърди, че основател на богомилството е Боян Мага, както казва и учителя, и разглежда доста подробно неговия живот и дейност, а поп Богомил и другите са само разпространители на идеите на Боян. В по нататъчното изложение ще се спра на някои идеи, изнесени в тази книга. Най-напред ще изнеса това, което той говори за Боян, неговия живот и основаването на обществото и раз разпространение на идеите. Книгата е разделена на две части. В първата част се разглежда историческото развитие на богомилството, а във втората част се разглежда доктрината на богомилството. Епископ Симеон започва книгата си последния начин. Един век след епохата, наречена Златен век на нашата култура, българското съзнание празнуваше истинското време на триумф. Пирът на литературата бе свършен, доспехите на беранните победи, забравени, когато българската буква и родното слово учеха на светлина славянското огнище. И тогава през хилавата епоха на слабия цар Петър бе дошъл редът на 16. Страшното, българската реч трябваше да възвести на цял свят забравените тайни и магическото очарование на легендата навлизаше в царството на начертанията общи за целия свят. Родната мисъл трябваше да стане мисъл всеобща, историята почти не е запазила имената на ония, които дадоха искрата и издържаха последиците на пожара. Те не се знаят, освен от ония, които бдят над всеки подвиг и определят границите на всяка национална история. Скъдни данни, 2-3 дати и няколко съмнителни названия, ето що ни е запазила летописта на човешкото перо. Но летописта на света пази много повече. И тъй, да отхвърлим неправедната реч на тогавашните скъдоумни съдници, ще оставим слабата книга, която повествува с треперлив глас за неизвестни лица и събития и да чуем онези, които са се движили тогава като духовни войни и които знаят тези неща. 17. Въведение. Както опитният учен по една кост от някое предпотопно животно може да възстанови целия организъм на животното, като знае, че има връзка и съотношение между всички части на организма, така и онзи, който познава закона на съотношението, по един израз, по една дума, останали от едно изчезнало учение, може да го възстанови изцяло. Защото и всяко учение е един жив организъм, между частите на което има връзка и съотношение. Затова ще се опитам по няколко фрази, които са ни предадени за богомилството от техните противници, да възстановя тяхното учение в неговия истински вид като едно околномистично учение, пратено от Бялото братство да повдигне българския народ и да даде тласък за развитие на европейската култура. До сега богомилството е разглеждано на основание на изложението на неговите противници, които без никакво съмнение са го дали в изопачена и карикатурна форма. И по това изопачено изложение различните автори, които са писали за него, според своите собствени разбирания, са ни представили богомилството в различна светлина. Едни го разглеждат като социално учение, други като етично учение, трети като някаква религиозна секта, други като видоизменено манихейство и павликянство и прочее. Но това според мен не е богомилско. То учение, а един хамък, те е скърпено от различни представи на различни хора с различни идеи и разбирания и за това къс вам, че това, което ни представят, е един хамък, изкуствено построение, създадено от различни остатъци, от различни дребни учения. В един американски университет студентите, като искали да изпитат своя професор, направили един изкуствен бръмбар, като взели части от различни бръмбари и насекоми и го представили на професора, като казали, че намерили някакъв рядък екземпляр, да им каже какъв е този бръмбар.
като го разгледал внимателно, видял, че това е изкуствена работа, правена от студентите, които са взели части от различни насекоми, и казал: момчета, това е хамък, това е ваша работа, а не на природата. Затова и аз казвам, че това, което ни се представя като Бо. Гумилско учение е съставено от различни представи и хипотези на различни автори, които са изхождали от изложенията. 19. На враговете на богомилството и са ги съчетали по изкуствен начин, като са съставили едно измислено учение, на което турили името богомилство. Затова казвам, че тези изложения не са богомилското учение, а един хамък, някаква изкуствена компилация от различни учения, на които е турено името богомилство. Аз ще разгледам богомилството в светлината на окултната наука, светлината на учителя, който е изказал някои мисли, които ще взема като основа, за да разгледам богомилството като окултно-езотерично учение. Защото това, което учителя е казал, са основни положения, които не подлежат на съмнение. В една от тези мисли учителя казва, че основател на богомилството е Боян Мага, най-малкият син на цар Симеон, а поп Богомил е бил разпространител на учението. А в друга мисъл казва, Боян и Богомил бяха двама архангели, пратени от Бялото братство да подигнат българския народ. От друга страна професор Николай Райнов, който след учителя е най-компетентният познавач на богомилството, казва, че се е добрал до някакви оригинални богомилски ръкописи от 7-8 страници, на основание на които той ни представя оригиналното учение на богомилите. Той казва също, че един от учениците на Боян, Симеон Антипа, е написал история на богомилското движение, която е била публикувана през 1564 година на латински. От друга страна аз, на основание на изказванията на ред аветори за богомилството, доказвам, че богомилството е окултно учение и като таковато има в основата си окултната наука, която е предавана през всичките векове на човешкото развитие под различни форми. Понеже всичко писано до сега за богомилството е хипотези и предположения, бих казал басни, и аз в следващото изложе. Ние, като изхождам от данните на окултната наука, предлагам една хипотеза, една басня, не по-малко основателна от другите, с която ще се опитам да възстановя истинското богомилско учение, както са го учили първите богомили. Най-напред ще се спра на произхода на богомилството и на неговия основател Боян Мага. След това ще кажа няколко думи за Бялото братство, от което произхожда богомилството. След това ще посоча на основанията, които показват, че богомилството е окултно учение. После ще изложа богомилството като християнско учение и произхождащата от това космогония. След това ще разгледам как богомилството е предадено в 20. Разните апокрифни легенди. След това ще кажа няколко думи за окултната школа на богомилите и за техните нравствени възгледи. И най-после ще кажа няколко думи за социалните възгледи на богомилите, след което ще предам изказването на различни автори за богомилството и след това разпространението на богомилството и неговия идеал. Така че ще разгледам най-напред богомилството като окултно учение и на второ място като обществено движение. Според автора на книгата Богомилство и богомили, епископ Симеон, богомилството е едно от най-трудните за представяне западно окултно учение. В книгата Теорията от Симеон Антипа, която е с специален характер и е написана за учениците на школата, които са запознати с цялото учение и са имали нужда само от светлина по магическата доктрина на богомилството, се излага само тази доктрина на богомилството. Той казва, сега, когато аз по необходимост съм първият, който излагам системно учението в неговата съкровена страна, трябва да го изложа, като вземам за нишка кратките 7-8 страници, дето един е нахвърлил учението, а за всички подробности било до книгите, пазени в Малта, било най-често до летописите на света. Богомилството е преди всичко едно езотерично учение. Като таковато знае, че свещените писания имат троен смисъл и затова зад външната история и моралните учения, те са търсили дълбокия вътрешен, мистичен смисъл на това, което се говори. В тази светлина те са разглеждали както Стария, така и Новия Завет. Те не отричат Стария Завет, както твърдят техните противници и някои изследователи на богомилството, но го разбират в неговия вътрешен смисъл, като върху битие. То не Мойсея изграждат величествена космогония. В езотеричната доктрина на богомилството влизат както астрологията, алхимията, магията, тъй също и свещената херметична наука на Тарото и Кабалата, които те предават в ред легенди, като вземат за повод това, което е писал Мойсей. Своето битие. Богомилите са носители на западната езотерична традиция, която води началото си от Хермес в Древния Египет и, още подалеч, от храма на Слънцето в Атлантида, където главен ръководител е бил този, когато познаваме като Мелхиседек. Хермес е бил негов ученик. И като носители на тази традиция, те имат в основата на учението си принципите на тази традиция, кои? 21. То са дадени от Хермес в така наречените 7 херметически принципа, които са основата на западната езотерична традиция. Понататък ще се спра накратко върху тези принципи. Характерно за западната езотерична традиция е това, че
Всяко движение и школа, които се явяват на историческата сцена, не водят исторически началото си от предшестващите го школи, но идват направо от духовния свят, където е центърът на братството, като общото на миналото и настоящето е в учението. Защото западната езотерична традиция е жива и е носителка на вечно живото учение, което от Божествения дух. И се предава чрез различни посветени. Според окултната наука в областта на Дамаск, Сирия има един окултен център в етерния свят, който ръководи западната традиция. Затова там апостол Павел получи своето посвещение и откровение от Христа. Там по-късно Християн Розенкройц получава своето посвещение и откровение. Там, по всяка вероятност, и Боян, основател на богомилството, е получил своето посвещение и откровение, като се знае исторически, че той е бил във връзка с двама непознати сирийци, които идвали при него чак до Преслав. Затова в богомилството ние трябва да търсим ученията на западната езотерична традиция или предания, които са облечени от самия Боян във формата на легенди, за да бъдат заболени и в такава форма да бъдат достъпни за широките народни маси. Богомилският езотеризъм прави синтез на древната херметична доктрина с християнските мистерии. Богомилството не е някаква секта, а определен нов начин на мислене и действане. Богомилите са изразители на отношението на космичната мисъл към човечеството в епохата, в която са работили. И затова техните идеи са вечни и безсмъртни и раздвижиха умовете на средновековния европейски човек, като породиха Ренесанса и Възраждането. Те са онази светкавица, която разкъсала облаците на средновековния мрак и на правила възможно лъчите на духовното слънце да проникнат свободно и да огреят човешкия ум, за да почне да мисли. Ами. Мисълта е светлина, която разкрива пред човешкия дух широките хоризонти на природата и живота. По такъв начин богомилите дадоха първия подтик за развитие на човешкия ум и оттам и за развитие на обективната наука, като дадоха също и една величествена философия за живота, която дава методи за реализиране на Царството Божие на Земята. За това царство се бориха и умираха богомилите. 22. Но техните жертви не отидоха на празно. От техните клади изгря свободата и светлината, която озари Европа. Тази свобода беше високият идеал, който и до днес стимулира будните умо. Вей души! Богомилството има космичен, а не земен произход. Това се потвърждава от мисълта на учителя, където казва, че Боян и Богомил са двама архангели, изпратени в България, за да подигнат българския народ. Защото архангелите са космични същества, които работят в безграничния космос и ръководят развитието на отделните народи. Те са духове ръководители на народите. И затова идеите на богомилите имат космичен произход и са вечни и безсмъртни. На това се дължи онзи устрем и въодушевление, с който богомилите отиваха на кладите и понасяха и най-жестоките мъчения, каквито адът може да измисли. Но както казах, със своето мощно слово те разтърсиха средновековна Европа и откриха пътя за свободната човешка мисъл, която се устреми към изследване на природата и живота. Защото една от задачите, които бяха дадени на богомилството от духовното ръководство на човечеството, беше и тази, да пробуди човешкия ум и да създаде условия за неговото развитие. А умът се развива, като се храни със светлина. Със светли и възвишени мисли. И тази светлина, тези светли и възвишени мисли донесоха богомилите от космоса на Земята, за да повдигнат човешкия ум, да събудят човешката мисъл и да дадат методи за приложение на божественото учение, което Христос донесе на човечеството. Те имаха за задача да дадат методи за приложение на това учение както в индивидуалния живот на отделния човек, така и в социалния живот на един народ и на цялото човечество. Те имаха за мисия, като събудят човешкия ум, да свържат хората с духовните същества на космоса и по такъв начин да дадат едно възходящо направление на човешкото развитие. Като ученици на Бялото братство богомилите имаха на разположение методи, с които да развият скритите сили на човешката душа, да я пробудят от дълбокия сън, в който беше изпаднала вследствие на връзката си с тъмните същества, които един вид бяха я хипнотизирали. Това е задача от космичен мащаб и богомилите направиха много за нейното реализиране. Те посяха семената, които днес, в нашата епоха, дават своите плодове. И затова учителя казва, че днешните ученици на Бялото братство са някогашните богомили, които при падането на България под турско робство отидоха в невидимия. 23. Святи оттам подготвиха освобождението на България и след нейното освобождение пак дойдоха, за да продължат своята работа за повдигането на българския народ и оттам и на цяло. То човечество. За постигането на тази велика задача богомилите разполагаха с голямо и дълбоко знание. Те познаваха скритите сили на природата и си служеха с тях за доброто и повдигането на човечеството. Те притежаваха бялата магия, което се вижда и от прозвището, дадено на Боян, мага. Магът е човек е мъдрец, който познава законите на природата и живота, познава скритите сили на природата и си служи с тях за доброто и повдигането на човечеството. Благодарение на владението на тези сили, те бяха много магнетични, с което привличаха хората към себе си и те ги слушаха и тръгваха след тях. Богомилите не бяха пустоверци и пустословци, но това, което говореха, те го прилагаха, те го живееха.
Искаха да създадат едно ядро от хора, които да приложат любовта в живота и по този начин да поставят началото на Царството Божие на земята. Техният идеал беше да въдворят Царството Божие на земята, както е казано в Господнята молитва. Да дойде Царството ти както на небето, така и на земята. Те работиха. Именно за идването на това царство на земята, царството на братство и любов, царство на хармония и разбирателство между хората. За това работиха богомилите, за това хората ги слушаха и тръгваха след тях, защото това е копнеж на всяка човешка душа. Богомилите бяха наследници на първите християни, които като ученици на Бялото братство, глава на което е Христос, познаваха езотеричната доктрина и я предадоха на следващите поколения. Но под влияние на невежеството, което навлезе в християнството, езотеричното учение постепенно бе отхвърлено и остана само буквалното разбиране на учението и такато бе откъснато от живота, хората започнаха да живеят като езичници, а си туриха фирмата християни. Затова богомилите искаха да възстановят първоначалната чистота на Христовото учение с неговата езотерична доктрина, като го приложат както в индивидуалния, така и в социалния живот. Затова те се наричаха просто християни. В следващото изложение ще разгледам накратко появата, развитието и учението на богомилите според схващането на окултната наука. Ще се постарая да посоча, че богомилството е било християнско окултно учение, а не някакво дуалистично. 24. Учение, възприето от изток. Ще използвам изследванията на съвременните изследователи на богомилството, но ще ги преценя в светлината на окултната наука. Преди да пристъпя към изложението, ще кажа няколко думи за името богомили, както съвременните изследователи го схващат. В науката не е напълно изяснен въпросът за името на богомилството в началото на създаването. Догадки по този въпрос се правят от беседата на презвитер Кузма. Той не ги нарича богомили, а ги нарича просто зли и заблудени хора. Самите богомили от своя страна са се наричали просто християни. Това се вижда пак от беседата на презвитер Кузма. Те са се наричали също с гордия епитет небесни жители, което личи от един пасаж от беседата. Някой от тях в своите проповеди, освен името християни и небесни жители, са казвали, че са мили на Бога. За това се загатва пак в беседата на Кузма. Характерно за тях е било да казват, че те са именно Божи избраници и са най-близки на Бога като негови чада и приятели. В това от ношенията се основавали главно на съответни изрази от Евангелието на Йоанна, което им е било особено любимо и предпочитано по време на техните проповеди. Така постепенно, с нарастването на броя на привържениците на учението, името богомили, което по времето на Кузма е било още неизвестно, започнало да си пробива път и да се утвърждава като общо означение на учението. Това име се е наложило поради факта, че поп Богомил е бил първият проповедник на новото учение, а също и поради убеждението, че те са най-близки и най-мили на Бога. Така по един двоен път названието богомили се утвърждава трайно и се запазва в продължение на няколко века. Йордан Иванов. Преди да продължа да излагам произхода и учението на богомилството, ще кажа няколко думи за Бялото братство, понеже богомилството произхожда от Бялото братство, за да се знае от какъв източник произлиза. 25. Бялото братство и неговата дейност. Понеже в настоящото изложение често се споменава за Бялото братство, което е изпратило няколко клона на света, ще кажа няколко думи за него. Много пъти споменах пътя на третия клон, на третата вълна импулс на Бялото братство, плод на което е и богомилството. Според учителя, този клон тръгва от Египет, отива в Персия, Арабия, Сирия, Мала Азия, България и оттам заминава на Запад. Понеже говоря за клоновете, които Бялото братство е изпратило в света, необходимо е да кажа, какво разбираме ние в новото учение под понятието Бяло братство. Защото за Бялото братство говорят и теософите, говори и Боинра и даже се счита за единствен представител на Бялото братство на Земята в нашата епоха, говори и Седир, говорят и други. Но, доколкото зная, всички тези общества и движения влагат различно съдържание в понятието Бяло братство. Няма да се спирам на това, как го разбират различните учения, но ще кажа, как учителя определя Бялото братство. Той казва, когато ние говорим за великото всемирно братство, подразбираме онази иерархия от разумни същества, които са завършили своята еволюция милиони и милиарди години преди хората и сега направляват целия космос. И като се има предвид разумното устройство на цялата Вселена с всички нейни галактики и системи, с всички безбройни слънца и планети, като се има предвид дори само онази висша механика и техническо съвършенство, с което Земята е построена, може да се съди, какъв мощен дух са имали тези гениални творци, които са работили за осъществяване на божествения план на мирозданието. И според степента на знанието и развитието си, и според службата, която изпълняват, тези същества са наредени в една иерархическа стълба, в едно органическо чиноначалие, чието степени са познати под имената – серафими, братя на любовта, херовими, братя на хармонията, престори, братя на волята. 27.
господства, братя на интелигентността и радостта, сили, братя на движението и растенето, власти, братя на външните форми и изкуствата, началства, братя на времето, състоянието и такта, архангели, братя на огъня и топлината, ангели, носители на живота и растителността. Последният, десетият чин ще се заеме от напредналите човешки души. Дейността на тези същества е така хармонично разпределена, че всяко едно от тях знае кога, как и какво да работи. Те направляват функциите на емировия организъм, който включва в себе си всички слънчеви системи. И богомилите са познавали тези същества и се ги нарича. Ли са същите имена, които имена са дадени от християнския езотеризъм? В книгата «Видение на Еноха», която не е от богомилски происход, но богомилите са си служили с нея, Енох казва: «И дигнаха ме двама мъже от тук и занесоха ме на седмото небе. И видях тук извънредно голяма светлина и цялото огнено воинство на велики архангели и безплътни сили, господства, началства, власти, херовими, серафими, престори и много, звезда и всички небесни воинства пристъпиха и стояха наредени на 10 степени, според чина си». Учителя продължава: «И небето, за което се говори в свещените книги, не е онзи син свод над нас, зад който се губи мировото пространство, на който светят нощно време звездите. Небето е организирано от висши същества, от велики души и затова то е велико в своето действие. Ангелите, които населяват небето, са велики души, които постоянно изпращат светлината си по целия свят. Енергията на тяхната мощна мисъл се разпределя по целия космос и движи като колективна сила. Всичко в света. Не мислете, че ангелите са някакви невеществени същества, някакви призрачни духове. Те са същества, чието тела са високо организирани, образувани от чиста лъчиста материя. Един ангел може да владее тялото си, че да става видим и невидим. Той може да пътува в безпределното пространство със скорост, по-голяма от тази на светлината. Той може да преброди цели слънчеви системи, цели звездни светове. И ако животът на човечеството върви по известен план, ако на Земята процъфтяват култури и техните науки, религии и изкуства, ако хората имат един вечен стремеж към развитие и съвършенство, това се дължи на тези разумни същества, кои звезда в оригинала не се чете. 28. То са тясно свързани с хората и постоянно работят и се грижат за тях. От техните сърца блика любов, радост и живот. И благодарение на техния импулс хората живеят и се стремят. Тяхното желание е човечеството да добие онази светлина, която те имат, онази свобода, на която те се радват. Те искат да научат човеците да живеят съобразно великите закони, по които те живеят. Всички велики гении на човечеството, всички велики хора, светии, адепти, всички учени, писатели, държавници, които помагат за развитието на човечеството в едно или друго направление, са все служители на великото всемирно бяло братство. Те съставят един жив колектив, една разумна общност, съществуваща извън покварените условия, сред които хората живеят. И за това е смешно да се говори, че седалището на тези братя е тук или там, сред този или онзи народ. Учението на бялото братство е неизменно. В това учение още от създаването на света, още от самото начало има ред. Факти, които са записани и се пазят. И един ден, когато вие се развиете, ще четете това, каква е историята за създаването на света от начало до сега. Ще разберете всички стадии, през които сте минали, ще почнете да виждате тези факти. Те ще се явят пред вас като живи картини. Учителите на това братство държат всички архиви на космоса. Те пазят книгата на живо. Та и всички вие трябва да изучавате тази книга. Това велико бяло братство, както споменава учителя, се грижи за ръководството и развитието на човечеството, като праща периодически свои представители между хората, които им дават подтик, импулс към възвишеното и благородното, събужда тяхната мисъл към творчество и създава по такъв начин тяхната наука, изкуство и религия. Както вече много пъти подчертах, учителя казва, че досега бялото братство е изпратило в развитието на бялата раса три клона. Третият клон е богомилският, за пътя на който споменах попреди. 29. Първите прояви на третия клон в България. Както всеки един човек, така и всеки един народ и раса имат своя мисия в пътя на историческото развитие. И всеки народ на своето време ще заеме своето място на историческата сцена. Историческото развитие върви по строго опре делени космични закони, които още не са проучени от съвременните историци. Тази култура, която днес съществува в света, се е зародила в древен Египет под сянката на Сефинкса и пирамидите. И тя е към своя край. Тя води своето начало още от порано, но се изявява в древен Египет, откъдето последователно преминава през всички народи на древния свят и има своя завършек в западноевропейската култура, която е плод на цялото това историческо развитие. Като говоря за историческото развитие от гледището на окултната наука, нямам предвид социално-политическото развитие, което е последствие на развитие на съзнанието, но имам предвид развитието на съзнанието. То минава през различни фази и степени на развитие, които са важни, а социално-политическата обстановка е следствие на това развитие на съзнанието.
Сега се дава начало на един нов импулс, който ще роди една нова култура, която се заражда най-първо между славяните и към нея ще се присъединят всички пробудени души от цялото човечество. Затова в посланието към славяните учителя се обръща с думите: семейство славянско, послушайте думите на небето. Братя и сестри от дума славянски, род на страдание, племе на раздор, душа и сърце на бъдещето, живот и спасение на настоящето, носители и застъпници на мира, синове на Царството Божие, слушайте Словото. Небето ви отрежда една свята длъжност в Царството на мира, който иде и наближава в славата си, да отбележи едно велико събитие в живота на този свят. И ако вие се покажете от сега верни на това благородно призвание, което ви чака, вас ви очаква едно светло бъдеще, което иде, не за да затрие живота, но да го възкреси в неговата съвършена пълнота. В този живот са призвани да вземат участие всички люде и народи, които образуват света на новото поколение на човешкия род. 31. От тази мисъл ясно се вижда, че човечеството стои пред една нова епоха, пред създаването на една нова култура, която ще се зароди между славяните и която ще обедини всички пробудени души от цялото човечество. Славянството е призва. Но да заеме своето място на историческата сцена и да изпълни своята мисия, да създаде шестата култура на петата. Раса, от която култура ще се роди шестата раса. Тази нова култура, която се заражда между славяните, ще бъде култура на братството и любовта между хората и народите. А любовта изключва всякакво насилие. Затова учителя казва: нека покажем какъв метод се влага наклонена черта възлага наклонена черта на славянството, за да постигне своето обединение, но не обединение частично, но обединение общочовешко. 1. Никакво насилие. 2. Да приложат светлината, живота, любовта и свободата. Славяните наближават към златния век на своята история. Но само при тези условия те ще могат да изпълнят своята мисия. Защото всяко нарушение на един природен закон води към смърт. Цели раси са били изтребени. Много раси има, които са изчезнали поради неспазването на тези закони на природата. Всички народи, които живеят в неправда, ще бъдат изродени. Всички ръководители на народите трябва да знаят това. От тази мисъл ясно се вижда, че за да изпълни мисията си, славянството трябва да се откаже от насилието и неправдата и да приложи идеята за любовта и братството. За тази си мисия славянството е подготвено от векове от представители на Бялото братство, които са работили между различните села вянски народи по различен начин. Начало на това славянско възраждане се дава от двамата братя, светите братя Кирил и Методий, които дадоха писменост на славянството. За тяхната дейност и мисия учителя казва в посланието към славянството следното: понеже сте останали назад в своето развитие, благоволих да извикам отдалеч, от край небесата, светилата на славянския род и да им връча словото на истината и словото на живота да ви го донесат и да ви научат пътя, по който трябва да възлезете към вечната виделина, в виделината на живота, която ви проводих да пребъдете в нея. Вие сте мой народ. Господ потърси дом за себе си и изборът му падна на славянското домородие, което небето възлюби за неговите божествени добродетели. Затова ви пратих двамата служители. Да ви донесат радостната вест, да напуснете мрака на тъмните езически богове. 32. И биде радост голяма в света на виделината, когато завета вечен явих на тогавашния царстващ господар и му известих волята на небето, да приеме пратениците ми на новия завет и той ми послуша гласа и се удостои да стане родоначалник на духовното ваше възраждане. И казвам ви, не се е родил в села. Вянския род от него по-смирен и по-чисто сърдечен господар, който с непоколебима вяра прие даденото обещание подобно на Авраама, който не пожали сина си, но принесе жертва жива Богу. Така се подвизава благоугодно вашият началник и баща на славянския род, който принесе първородния си син в жертва, благоприятен дар, избран за господа в знак на неизменна вярност. И от този ден се извърши призванието пред Бога на силите, който със своята неизмерима мъдрост да прослави с вас цялото славянство, в което Господ се силни пребъдва и на което отрежда да вземе най-първо място в Неговото царство, което стъпва вече в своята сила на този страдален свят. От тази мисъл се вижда, че Бялото братство още от създаването на българската държава е ръководило българския народ. И славянството, за да се подготви да приеме последващите импулси, които ще дойдат от Бялото братство, този на третия импулс, който се изяви чрез богомилите и този, на четвъртия импулс, начало на който стои учителя. Учителя казва някъде, че поел ръководството на българския народ от преди 5400 години, за да го подготви за днешните времена. 33. Произход на богомилството. Животът на Земята, културното развитие и въобще развитието на човечеството не може да се разбере, ако не се разгледа във връзка с космичното развитие. Защото животът на Земята във всичките му прояви е напълно обусловен от космоса. Периодически от космоса, респективно от Слънцето, идват жизнени вълни, които стимулират живота на Земята в различни области, както органически, така и културно и духовно и даже в социалния живот.
Затова учителя казва, че за развитието на културния живот на една страна или на една епоха се отпуска кредит от слънцето, и за всеки народ е точно определен кредитът, който му се отпуска, в зависимост от това, как се използва този кредит за културното и духовно развитие на този народ. Този кредит се състои от енергии, които се отпущат от жителите на слънцето на културата на даден народ. За изразходването на този кредит се държи точна сметка и се търси отговорност. Така че, културата на Земята има космичен произход, тъй. Както пролетта идва от Слънцето и тя е отношение на Земята. Към Слънцето. Там, където действат тези творчески вълни на космоса, те създават духовната и културната пролет, която се отличава с растеж и творчество. Това става както физически, така и в духовно отношение. Когато дойдат тези вълни, човешките души разцъфтяват и привличат пчелите, небесните са. Щества, които ги оплодяват и от срещата на човешката душа с небесните същества се ражда културата в дадена епоха, в даден народ. Тези вълни, както казах, идат периодически по известни вътрешни закони на битието, на които сега няма да се спирам. По-конкретно казано, тези вълни на живота идват от центъра на бялото братство, което ръководи развитието на човечеството още от излизането му от Бога. Развитието на всяка една раса и на всяка една култура се обославя именно от тези вълни, които идват от космоса към Земята, тъй както пролетта е обословена от прилива на жизнените енергии, които идват от Слънцето към Земята. Всяка една вълна е родена от един импулс и затова всяка вълна събужда импулс към творчество, растеж и развитие, които са отличителни белези на една култура. В развитието на бялата раса, която е петата раса по реда на историческото развитие на човечеството, бялото братство, е изпратило досега 4 творчески вълни, които са създали. 35. Предкултури и цивилизации. Първата вълна е създала културата на древния свят, Египет, Индия, Халдея, Персия, Асиро, Вавилон, Гърция, Рим. Тогава в Египет са изнесени принципите на божественото учение от великия учител Хермес и оттам се разнасят по целия древен свят от неговите ученици. Втората вълна се проявява с център Палестина още от времето на Емоисея и има за задача да подготви идването на Христа. Приявяването на Христа на земята това движение е имало за задача да разнесе божественото учение, донесено от Христа, по цялата земя. Третата вълна дойде, когато на мястото на Римската империя възникнаха новите държави. Те нахлуха в Римската империя, разрушиха я и на нейно място изградиха своите национални държави. Тези нови народи, един от които беше и българският, пълни с девствена енергия, прилични на неразорана черноземна целина, бяха обект на третата вълна на бялото братство, защото тяхната девствена енергия трябваше да се канализира, да и кратко се даде направление, за да се развият техните дарби, способности и добродетели. Затова бялото братство проектира тука своята енергия, като изпрати будни души и светли духове, които се въплътиха между българския народ, за да го подигнат. Тази вълна е започнала да работи още със създаването на българската държава, след това се изявява чрез светите братя Кирил и Методий, които дадоха азбуката на славянството, за да може да се преведе на разбран език Словото Божие и да послужи като храна на тези още неразвити човешки души. Тази творческа вълна се изрази в България най-силно в лицето на богомилите, учител и апостол, на които се явява Боян Вениамин, най-малкият син на цар Симеон, наречен в преданието Боян Мага. За него един автор казва, че е бил най-силният и най-известният човек в три империи. Поп Богомил е бил негов пръв помощник и разпространител на учението. За тях двамата учителя казва, че са двама архангели, изпратени от бялото братство да повдигнат българския народ и заедно с това да дадат един нов импулс в общочовешката култура. 36. Боян Мага. Основател на богомилството. Най-видният богомил е бил Боян Мага. Тиоли кратко е основател на учението, а поп Богомил е бил проповедник и разпространител на учението. Учителя. Един летописец от 10 век пише подробно за императорската наклонена черта е магнаурската наклонена черта школа в Византия, където се възпитавали наследниците на престола. Понеже по това време още от Симеонови дни между Преслав и Византия има ловръзка на приятелство, макар и не на интимност, и един от българските наследници на престола, Боян Вениамин, беше изпратен да се учи там. Поставен в двора на хитрите ромеи, между тънките оплитания на античния ум и на византийската сръчност, посред паметниците на великото онова изкуство, за което подробно разказва Константин VII Багренородни в своите летописи, ние можем да си представим впечатленията, които е трябвало да упражнят ранните търсения на необикновения юноша. Тънки миниатюри, пергаменти с извитъци, плетеници и заглавки, мозайка, резбарска златна работа, стъклени детайли, книги на строгост и проникновение, беранни доспехи, извая. Ния, съседи, старинни одежди, летописи на минали времена и начертания на идни, това е средата, която дава почва за работа на Оногова, който трябваше да даде най-добрата българска книга, най-дълбоката теория на вечните искания и най-тънкото дело на човешкото осъществяване. В тази среда от изкуство, форма и начертания, дето го бе поставил народностния каприз на една национална съдба, Боян живя няколко години.
В тази школа на ромейските наследници той срещна две лица, които трябваше да играят своята роля в идните събития и да дадат дан на почит Белояно, Мария, внучка на Роман Лакатник, също се учеше там. Един от главните възпитатели на имперската школа ни казват, че е бил Николай Мистик, канонист, литератур и философ, чието име е влязло в историята. Тези две лица, княгиня Мария и Николай Мистик, ясно очертават фона на оная странна школа, дето чудните събития. 37. Трябва да заченат и родят между два набелязани полюса, тънката измамна красота на чара и дълбоката трескава бръчка. На мисълта. Нека се спрем и видим впечатлението, което младият мис. Литъл може да остави върху тези две лица, защото то е характерно. Мария го обикна като жена, а Николай Мистик се оплаши от неговата мисъл. Една неразбрана връзка тежеше върху тези трима души, незадълго събрани там. Пословичната хубавица предложи на магьосника своите стръвни милувки и измамните чарове на една змийска снага, които той студено отблъсна, както отхвърли и умело скованата и суха догматична лъжемъдрост, която му беше предложена от патриарха на тогавашната ученост. Боян беше с пробудена душа и в минали прераждания беше опитал всички тези неща, които му предлагаха тези две лица. Той беше с отворени очи за възвишения. Свят, където съзерцаваше много по-голяма красота и много по-голяма и жива мъдрост. Затова това, което му се предлагаше, не го блазнеше, не го трогваше. Боян беше роден от втората жена на цар Симеон, който беше умрял на 27 май 927 г. Когато Петър стана цар след смъртта на Симеона, ожениха го за Мария, византийската княгиня, съученичка на Боян. Нарекоха я Ирине, което значи мир. През зимата на 927 Боян, който е вече на 17 години, се връща в Преслав. Това се налагало от нуждите на управле. Нието. Двама летописци, които говорят за реда в тогавашното управление, споменават, че Иван и Боян били украсени с емантии. Това не ни дава никакво понятие за работата, възложена на двамата братя. Но знае се, че емантии са носили в ония времена най-близките царски съветници, докато болярите и свитата от избрани дворяни носили само пръстен и меч. Почтената длъжност била дадена на Бояна по две причини, той бил царски брат, главното. Нещо, и неговата енергия и тънка и здрава мъдрост говорили за способности, които не могли да бъдат игнорирани. И тук почва животът на Боян посред дворцови интриги, сплетни, хитрости и груби коварства. Византия била пренесена в Преслав и хитрата царица не допускала чужда намеса Ене. Желаяла правдиво управление. Старата любов бликнала в Мария, когато Боян се върнал в Преслав. Тя следяла Бояна навред и жадувала неговите милувки. Но студен е бил Боян и онова, което говорят за мрамор. 38. Ната колона не е легенда, а истина. Той казвал на царица Мария, върви си. Не ме доближавай. Иди си. Прегърни по-скоро тези мрамори, те биха те стоплили повече, защото аз съм постуден от тях. Лютпранд, епископ Кремонски, който в своето звание посланик на императора Отон II е бил дохождал в Преслав два пъти и няколко пъти в Византия и се силно заинтересувал от личността и делата на Бояна, той ни е оставил 2-3 думи за него. А Вениамин Боян беше силен в магия, вълшебство и тайно очарование, пише той. И знае се, че от послед 10 години след ония времена на първо далечно благоговение, кремонски епископ тайно посетил Бояна в Византия и е получил от него магичен жезъл и пръстен. Лютпранд, зрял мъж вече, разнася в своята родина ученията на вълшебника и разпратил ученици да основат центрове и да преписват първите легенди за Бояна. Цитираните редове на германския владика изразяват по-скоро възхищение пред магичната мощ на Бояна, но те не ни дават никакви сведения за неговата работа като маг. Каква е работата на този странен младеж, който още на 16 годишната си възраст владеел ключовете на великото дело? Знае се, че онзи, който притежава ключовете на великото дело, е господар на живота и смъртта. Той е един велик посветен, на когото са разкрити всички тайни на трите свята. Той е бил във връзка с великите разумни същества на космоса и се ползва от тяхната сила и подкрепа. Познава скритите сили на природата и ги използва за благото и доброто на хората. Затова той може да лекува всички болести и да възкресява мъртви. Той е господар на формата и може да става видим и невидим, и да се пренася на далечни разстояния и може да заема каквато форма пожелае. Откъде е научил Боян това велико изкуство и тази велика наука? Това не се придобива в един живот. Боян го носи от своите минали съществувания. Той е един велик дух, дошъл да повдигне българския народ, а оттам и цялото европейско човечество. Боян е имал за задача да събуди човешкия ум, за да почне човек да мисли и да проучва живата природа и живота. Затова учителя казва за Бояна, че е един архангел, изпратен да повдигне българския народ. А архангелите са духове ръково. Дители на народите. Всеки един народ има един архангел, кой? То го ръководи в пътя на неговото развитие. Той обикновено е. 39. Невидим, но в епохални моменти от развитието на народа се лиза и се въплътява, за да даде подтик за развитието на душите на хората от народа си.
Така че, в онази епоха в лицето на Бояна ние виждаме въплътен духът ръководител на българския народ, който се е въплътил между народа си, за да даде един нов импулс за неговото духовно развитие. Но обикновено когато се въплътява един велик дух в физическо тяло, той все има нужда от една външна среда, от един външен подтик, за да се събуди при новите условия. Това се станало и с Боян. Той бе пратен в Византия да се учи и там се срещна с хора, които го пробудиха за неговата мисия. Исторически е известно, че през онези времена българските пазари в Византия са били широки и богати. Византия тогава е била средище на три търговски пътя, за Венеция и Запад, за Преслав и Север, за Сирия и Изток. Дълги кервани сновяли, за да разнасят плодовете и придобивките на три култури на епохата, която се нарича византийска култура. Българският пазар в Византия обменял западната студена мисъл с красивата мисъл на замечтания изток и давал път на дълбоката източна мъдрост да оплоди конкретната мисъл на Запада и да слее в едно сложно влияние пътеките на двата духа. И тъй, по търговски път минавало онова, което е чуждо на спекула и корист. България свързвала изтока с Запада и обе. Меняла както плодовете на техния труд, така и техните духовни богатства. На тези български пазари в Византия са виждали Бояна. Често да ходи и да стои по дълги дни в широките подземия в един склад за купринени платове и после да излиза оттам с двама непознати, заметнати с покривала. Те го дирили и в двореца, където той живеел. Нощем се губели някъде и пак ги виждали в Византия винаги заедно, винаги мълчаливи. С Кришум разговарящи. Това обърнало внимание и на Николай Мистик и той започнал да се безпокои за намеренията и плановете на ученика си. На два пъти те напущали Византия и отивали някъде на изток. С Гемия. Един ден, след едно такова пътуване Боян се върнал сам и върху ръката му блестял пръстен соникс и изумруд, белек на високо посвещение и на лицето, черно покривало, символ. 40. На дискретност и пазене на тайна. От тези двама непознати окултни учители от Сирия Боян получил ключовете на великото дело и станал посветен. Те събуждат архангела в него и го подготвят за неговата мисия. Знае се от звезда окултната наука, както вече казах, че в Сирия, в областта на Дамаск, има в етерния свят един окултен център. Затова там Христос се яви на апостол Павел. Оттам и Боян получава своето посвещение. Там по-късно и Християн Розенкройц получава своето посвещение. Но Боян трябва да се върне в Преслав, защото баща му, цар Симеон, е умрял и на престола е възкачен брат му Петър и той трябва да му бъде като съветник. Когато Боян е вече в Преслав, непознатите дохождат няколко пъти при него. Учителя казва, има едно братство, което пътува по света и носи културата. Там, където то се установи, се развива и цъфти култура и цивилизация. То е било в Египет, Индия, Персия, Халдея, Палестина, Гърция, Рим, Англия, Германия, Франция и сега постепенно преминава между българите и славянството. На друго място учителя казва, всеки един от трите клона на бялото братство се ръководи от един велик посветен. И когато на дадено място трябва да се създаде един окултен център на физическия свят, един велик посветен се въплътява и цялото братство, за което говори учителя, стои зад него. Той е тил, а той е на предна линия. Всички посветени, които са работили в миналите културни епохи, се събират около него като негов тил и му помагат. Същото става и при Боян Мага, той е пратеник на бялото братство да основе един окултен център в България, като проявление на третия клон на братството, кой? То клон почва от Египет, след това минава в Персия, Арабия, Мала Азия и оттам преминава в България. И Штайнер в своята сказка Християн Розенкройц и Буда казва, през 10 век на западния бряг на Черно море е имало окултна школа, където са идвали да проповядват Християн Розенкройц и Буда. Тази мисъл потвърждава гореказаното, че когато се яви един посветен в физическия свят, зад него стоят всички посветени и работници за великото дело от миналото. Така че за нас богомилството не е едно случайно явление, резултат на някакви физически причини, но е дело на бялото братство, което иска да създаде един окултен център, чрез който да даде импулс за духовното повдигане на българския народ и оттам на целия европейски свят. И богомилите, наче. 41. Лос Бояна направиха много в това отношение, но реакцията беше силна и се опита да унищожи това дело. Но един път семената посети, те дадоха своя плод за развитието на културата в Европа и сега за делото на бялото братство в България. Защото учителя казва, че сегашните ученици на бялото братство в България са някогашните богомили. 42. Изказвания на различни писатели. За Боян Мага. Казах попреди, че Лиот Прънт казва. Вениамин Боян бе силен в магия, вълшебство и очарование. Според друга версия той казва, Боян дотолкова е изучил магията, че внезапно би могъл да се превърне от човек в каквото животно пожелае. Това показва, че Боян е познавал законите на магията и си е служил с тях.
Юрий Венелин в своята книга «Критически изследвания за историята на българите от 1849 година» пише следното. Боян пък, най-малкият от тях наклонена черта синовете на Саиме Она наклонена черта, предпочел живота на частен човек. Получавайки падащите му се доходи, той се предал на своята склонност към музиката и словесността, предимно към поезията и музиката. И така, никак не е чудно, че българите са имали в лицето на Бояна отечествен поет, чиято славата й се разнесла, че той се прославил вред суеверния прост народ като магьосник, който превръща вълците в хора и обратно. Неизвестно е защо му се приписва такава сила, дали поради удивителното съдържание на неговите песни или по друга причина, в крайна сметка може да се мисли, че той е бил наричан вълшебник само в метафоричен смисъл. Той е бил вещ, което значи предсказвач, магьосник, вълшебник, което именно се приписва на Бояна, което показва, че той е владеел мощното изкуство на Цирцея. Но Боян, великият предшественик на руския бард, не е могъл да принадлежи на друг славянски народ, освен на този, който много преди русите вкусил от плодовете на образованието и просветата, те е българите. Изглежда, че нашият певец е чел песните на Бояна, тъй като той с кратки думи е изобразил характера на неговите съчинения. Говори се, че той, със своето въображение се е развивал по върховете или е пълзял като си вълк на земята и се е реял като орел в небесата, тъй че въображението на Боян било изключително горещо и живо, увличащо и омагьосващо неговите слушатели и читатели. И така, Боян, когато византийците наричат още Вения. Мин, малко се стараял за политическите събития, задоволявал. 43. Се свирата и тишината, в която той е прославял века на своя баща, докато братята му не били поети, а военни. Александър Тодоров в списание Сенки през 1894 година пише следното за Бояна, пред този вещ Боян, бил той деист. Вителен руски някогашен поет или само олицетворение на поезията, се изправя и българският царски син Боян, като равноправен любител на музиката, която го вдъхновявала, унасяла и превръщала на недостижим вълк в полята и на бързолетна орлица в облаците. И с тези негови дарби пленявал българския народ, който справо го смятал за магьосник, който е способен и вълк да стане, и друг звяр, какъвто пожелае. Нашият магьосник или поет Боян може да не е записвал своите магии или песни, та затуй не са известни за тях никакви дири в писмеността, ала той е бил прочут у народа, бил син на един български цар, който от всички други се отличил с най-голямо книголюбие и при двора му се е срещал с именити писатели. По времето на Бояновия брат цар Петър, българската държава и църква били чувствителни спрямо всяка дума и постъпка, които изглеждали да не се съгласували с буквата на Светото писание и с изричните наредби на светите отци. Те имали да се борят с новопоявилата се вече доста развита. В България ерес Богомилска, та гонили всичко, което подобно. На нея не отговаряло на възгледите на строгото православие. Поради това те не могли по никой начин да се чувстват на волните Боянови мисли и да ги допущат не само да се поддържат в обществените места за друмна забава, но още и да служат за лично упражнение на един творчески дух. За него наклонена черта Кузма наклонена черта Събесовски, разбира се, и песните на един поет, който не се занимава в тях с молитви към Бога и с пости за укротяване на тялото, нито да се споменава достойно, па бил той и царски брат. Затова творчеството на Бояна го изключва и от уважението на религиозните писатели, а царското му потекло е завърдило вероятно името му да не бъде от тях укорно записано за близките съвременници, па и за цялото потомство нататък, наклонена черта печатано в български преглед 1894 година КНГ. 1-1 наклонена черта 1-200-248-251 наклонена черта Фасил Пундев е написал обширна историко-литературна студия за Боян Магесника през 1923 година. Той пише следното, в нашето минало няма по-загадъчна личност от тази на Боян Магесника. Споменът за него е някаква скъпа национална тайна и гордост. Образът му през далечината на 10 века. 44. Излъчва обилни внушения, в неопределеността на които е непоколебим у нас един почти мистичен респект. В тях трепти смътно досещане за непостижима в своята заболеност загадка. Тя ни тревожи, за да тревожим и ние духа на Симеоновия син, търсейки сигурни исторически свидетелства за него. Легендата, поетическата и научната мисъл се спират пред неговия обераз, отгатвайки възможните му черти с предчувствието, че те ще се обединят някога в истински портрет на един изключителен българин, който имал голямо значение за нашия духовен живот. Може би в него ще намерим забравени богатства, може би неговата тайна е съкровище, което бихме изнесли с достоинство пред света. А доколко е трепетна тази негова надежда личи от факта, че образът на княза е най-вече изработен в нашата литература от всеки друг исторически образ. Какво е това съкровище? Кой е Боян Магесника? Васил Пундев е склонен да свърже Боян Мага с богомилството. Той казва, схванем ли така магьосничеството на Бояна, в него трябва да видим един същински отстъпник от официал. Ното християнство, върнал се като чичо си към предишното езичество или пък да видим представител на богомилството, комуто народа приписва дарбата да прави чудеса, смятани от ортодоксалната църква за магии. И в единия, и в другия случай у Бояна са налице известни езически вярвания и тайнства.
Преди Пундев също се споменава за възможна връзка между Боян и богомилите от Надчайтанов. Георги Константинов в книгата си Старата българ. Ска литература казва, а интересно е, че другият син на Симеона, Боян, е познат в историята изключително като духовно лице, като магьосник и поет. Професор Иван Дойчев в студията си проучване върху българското средновековие пише, малобройно са личностите в българската история, които толкова са привличали вниманието на учените и да са дразнили въображението на поетите, както е случаят с Боян Мага. Около неговото име се е създала легенда, която отдавна надхвърля пределите на българската история и се е вляла дори с наченки в староруската книжнина. Трябва да се признае обаче, че всички сведения, с които разполагаме относно личността на Бояна, са напълно оскъдни. Според Юрий Венелин Боян е имал слабост към науката, словесността, поезията и музиката. 45. Понататък той пише, може да се приеме прочее, че княз Боян, редом със своето първобългарско и езическо име, е носил и второ от християнски произход, именно Вениамин. Най-добрият пример в това отношение може да бъде случаят с княза Покръстител, който също е носил едно българско име, Борис, и заедно с него едно християнско име, Михаил. Накратко казано, не съществуват податки, които заговорят против тъждеството на Лютпрандовия Боян със споменувания от византийските писатели Вениамин. После той се насочва към Византия, за да открие източника на магическите занимания на Боян, като пише по този повод, българите от средновековието се намирали, както е известно, под мощно византийско влияние не само в областта на политическия живот, но също и в културно отношение. Тъкмо поради това именно във Византия трябва да търсим обяснението за множеството прояви в средновековната българска политическа и културна история. С оглед на това би трябвало да потърсим във византийския духовен живот обяснение и на сведенията за занимаването на Боян с магия. Неотречимо е, че заниманията на княз Бояна могат да бъдат включени в кръга на византийските магически и демонологически вярвания. А суеверията са представлявали отличителна проява на византийската духовност, лъжеученията са били знаме, което е привличало мнозина. Разните форми на магията са били широко познати във Византия. Според вярването на средновековните люде съществувала е тясна връзка между магията и астрологията. Този, който се занимава с магия, твърде старателно е изучавал и астрологията. Изследвайки обстойно проблемите на средновековната магия, професор Дойчев заключава, ако дяволът и бесовете са имали способността да се претворяват и да вземат различни облици, могъл е да стори това също и магьосникът, тъй като от една страна съществувало вярването за тясната връзка между магическите занимания и демоничните сили, а от друга магьосникът е бил смятан като ученик на дявола. Като особено показателен случай може да бъде посочен магьосникът Симеон, за чиято магическа мощ се говори твърде много. Необходимо е прочее нашият Боян да бъде поставен в своята естествена среда и да бъде преценяван като син на своето време, за да може да се определи както подобава значението на неговите занимания с магия. Той се е занимавал очевидно с разпространената във Византия магия. Когато вземем предвид широкото разпространение на магията сред византийското общество, не. 46. Ще ни се стори никак странно обстоятелството, че този български княз се е занимавал с магия. Не е положително при това да се предполага без друго, че той се бил отрекал от православието и станал еретик или езичник. Средновековните люде са наемирали възможност да примирят своите занимания с магията и християнството. Не са редки случаите, когато представители на византийската църква изучават най-усърдно магията и астрологията в най-различните им видове, като от друга страна така постъпват и самите императори. Това показва, че в България след покръстването ще да са проникнали не само византийските богословски науки, но и някои лъженауки, които са били широко разпространени между поданиците на империята. В нашата художествена литература много писатели са се занимавали в личността на Бояна. Те могат да се разделят на църковно-християнски и антибогомилски, пробогомилски и други. Първият тип автори, между които спадат Велдман, Войников, Михайловски и отчасти Петър Карапетров виждат в Бояна магьосника отцепник от православната църква и по един или по друг начин си отмъщават, като деморализират и принизяват личността му. Цветан Минков разглежда сравнително правдоподобно образа на Боян магьосника в едноименния си роман, като го свързва с богомилството и го въздига до съвършен богомилски водач. Между другото той го свързва с Индия, откъдето смята, че князът носи магическите си способности. Петър Карапетров е писал роман Боян Магът, в който го свързва с неговия чичо Гавраил, който го запознава с тайното учение на старите български жреци, останало записано на дървени плочи. Мъдростта, до която се докосва Боян, била подълбока и от Сократовата, и от Платоновата. Кирил Христов също е писал за Боян магьосника. Той го представя като личност, която се е вмесвала активно в политическите борби и го представя груб и жесток. Представя го като човек с силна воля и голямо влияние сред народа. Раковски също се е занимавал с въпроса за Бояна. Доктор Найден Шейтанов в статията си «Хилядогодишнината на Боян магьосника», печатана в списание «Златорог», год.
4, КН 4, от 1923 година пише: «10 век е за нашата родина вече златен век на държавна мощ и култура». Тогава владееше книголюбеца цар Симеон и свещенодействаше Боян Магесникът, тождествен, както изглежда, с поп Богомил и Еремия. 47. Ако обаче държавата на царя Полуерин пропадна наскоро и черквата и литературата му останаха без следа в народа, духов. Ният подвиг на Боян Магесника, систематизатор на богомилството като вяра и мироглед, направи от България нов Ерусалим за Европа. Историческа истина е, че българската ерес се разпространи навсякъде, и в Босна, Северна Италия, Южна Франция, особено в Прованс, а от тези страни и направо от България обхваща Чехия, Германия, Полша и Русия. Богомилството, като систематизирано езичество в разни форми, образува в противовес на официалното християнство плодородната почва на европейския паганизъм, на който поникват всички национални литератури, начало с провансалската и възрастнаха мъже като Хус, Лютер, Коперник, Коменски, Беруно, Лок, Русо и най-съществените носители на романтизма. Преди 1000 години значи, Боян Магесникът донесе от Сион скрижарите на българската веда и цели 10 века съпътства като бледен месец благословената ни, но отродена земя. От всички тези изказвания на българските писатели се вижда, че Боян се ползва с голяма популярност сред българ. Ския народ и някои като Шейтанов го считат като основател и систематизатор на богомилството, което е вярно и прави чест за интелектуалното прозрение на Шейтанов. Също и Васил Пундев го свързва с богомилите и други. За Бояна има най-различни легенди, които се носят между народа и се предават от различни писатели. Във всички той се представя като човек, който владее магията, тъй окултната наука. Боян безсъмнено е загадъчна, покрита с тайнственост лич. Ност, което превръща неговия живот в легенда. Николай Райнов като говори за него, някъде в книгите си, казва, той беше най-известната и най-интересната личност в три империи. Той казва за него следното: тъмна рожба на тъмни дни, Боян мага е тайна. Не виждаше го никой денем, а нощем се бояха от него. Дълги дни се носеха мътни мълви за него, душата си на сатаната продал, страшни тайни знаел, нямала граници вълшебната му сила. Ала само на име го знаеха. Изрядко се мяркаше зад стряха нощем, забулен с тъмно покривало, лицето му никой не беше видял. А черна полунощ го скриваше в подземните чертози на двореца или в тъмните пещери зад обителта, света Параскева. 48. Рядко влизаше човек в покоите на княз Вениамина. Вратата беше заключена и ничий поглед не смееше да надникне вътре. А там се разгъваха жълти пергаменти, свити със сребро. И желязо, с врязани странни знакове и непозната писменост разнасяха нечути тайни в мрачната нощ. И гънеше се до сводовете тъмен мирис на ладан, измирна, алоя и амбра и страшни слова извиваха синия дим по въздуха. И затрептяваше свещеният пергамент от злато при звука на мощни заклинания, и духове от пъкъла и небето рисуваха широки сенки по вълшебното огледало. Блясваше мечобна. Жен с ръкоем от злато и смарагд, магичен жезъл чертаеше шестолъчна звезда, свещен потир изливаше мед и вино, светилник разбухваше с игриви лъчи скрити знакове, и в полумрака от разяваха строго едрелите устни, Йод, Хе, Бей, Хе, Цебаот. Йехова Елохим. Йод, Хе, Бей, Хе, Цебаот. Халилуя. И когато денницата разрежеше стената на звезда, пускаше магът покривало над младото лице и някъде с кришом излизаше. И не виждаше го никой. И мълвяха за него някои, що се мъчеха да го опознаят, лицето му е загадка, делото му – притча, а душата му – табу. А когато се свечереше и здрачът се вдигнеше от земята, виждаха късно странници над обителта, света Параскева, върху канарата, грамадна сянка на учелник, който се моли. Фактът, че Боян е наречен Боян Магесника показва, че е познавал магията и въобще окултната наука до съвършенство. В окултната история той не е единственият, който скрива своята личност. Още по-загадъчен в своята дейност е продължителят на неговото дело, Християн Розенкройц. Тук ще изкаже едно смело предположение, а именно, че Християн Розенкройц е превъплатеният Боян. Има подобие в живота и дейността им. А западната езотерична традиция нарича този, който е въплътен като Християн Розенкройц князът, защото той се превъплатява обикновено в княжески и графски семейства. За Хрис. Тиан Розенкройц се знае само като легенда, че е съществувал. Без да има конкретни данни за неговата дейност. Има само сведения, че е роден в немско-графско семейство и че е израснал в средата на съвършените богомили. Боян е познавал цялата византийска, арабска, сирийска и въобще източна мъдрост. В Византия той е могъл да влезе във връзка и с неоплатониците, и с гностиците, и с херметичната мъдрост. Пастухов твърди, че неговият баща Симеон е звезда в оригинала не се чете. 49. Бил въздържател и вегетарианец. Също такъв е бил и Боян. А това не е случайно явление. И Симеон е притежавал всичкото знание, което е било познато на епохата му и вероятно и той се е бил срещнал с околното знание и впоследствие, като се
увлича във властта, се отдалечава от този път, и неговият син Боян продължава неговото дело. Това е само едно твърдение. Един извод. Боян не е бил магьосник, както обикновено го наричат, а маг, човек, който е имал знания и е познавал силите на при. Родата и на човешкото тяло и е разполагал с тях, и си е служил с тях за благото на своите ближни, а думата магьосник обикновено се употребява за човек, който се занимава с магии и заклинания, обикновено с лоши намерения. За нас, учениците на Бялото братство, Боян е най-светлата фигура в нашата история. Той е първият човек, който донесе божественото знание на окултната наука на нашата земя и го предаде на хора, които той посвети в тайните на това знание. Той беше велик посветен, който основа първата окултна школа в България, за да може да предаде окултното знание на този народ, който прие посланието на светите братя Кирил и Методий, които дойдоха от край небесата по повелята на духа ръководител на българския народ, да му донесат словото на истината, да му донесат азбуката, на която да се преведе словото Божие на роден славянски език, за да бъде разбираемо за народа. Боян продължи делото на светите братя и искаше да даде едно велико знание в ръцете на този народ, което да го повдигне в пътя на светлината и да стане авангард на европейския и общочовешкия прогрес. Той искаше да даде методите на този народ, как да живее разумно, природосъобразен живот в съгласие с божествените повеления. Той искаше да му покаже един висок идеал, който като следва, ще стане най-великият народ, ще стане избран Божи народ. Той искаше да направи българския народ служител в храма на живия Бог, като му възвести истината и му посочи пътя, по който може да постигне всичките си стремежи и копнежи, да постигне духа на съвършенство и освобождение и да застане начело на европейската култура. 50. Боян Мага, велик посветен. Магията е една от окултните дисциплини, която изучава силите в природата и човека и законите и методите, как тези сили могат да се впрегнат на работа за благото на човечеството. Тъй както съвременната техника е впрегнала на работа електричеството и други сили, също така и магията има методи, с които впряга в работа сили, които са непознати още. На съвременната наука и с помощта на тези сили произвежда явления, които са естествени, защото са резултат на природните сили и закони, но за човека на обикновеното самосъзнание те са като чудеса. Защото силите, с които разполага магът, са свързани с тънар. Духовен свят, макар че се изявяват в нашия физически свят. Но за да може да оперира с тези сили, човек трябва да е пробудил в себе си тънар. Божествено начало, което е източник на тези сили. Когато човек пробуди това начало в себе си, то му дава власт над същите тези сили в природата, защото има пълна аналогия между природата и човека, това, което съществува в природата, съществува и в човека. И когато човек разполага с силите, които действат в неговото тяло, а това става, когато се пробуди божественото начало в него, той става господар на същите сили и в природата. А това става, когато човек мине през тънар. Посвещение, след като е преминал известна дисциплина, след като е овладял своя ум и пречистил своето сърце, човек достига до възможността да пробуди божественото начало в себе си, което става при посвещението. Тогава човек се свързва с разумните същества на космоса и те му разкриват тайните на природата и живота, които са незапознати на човека на самосъзнанието. При посвещението човек добива ново съзнание, наречено свръхсъзнание, което е свързано с потънки и помощни сили от тези, които познава самосъзнанието. По-конкретно казано, магията работи с силите, които стоят зад така наречените природни стихии, които се изразяват чрез четирите състояния на материята – твърдо, течно, въздухообразно и светлинно. Всички тези състояния на материята са свързани с известни сили, които магията проучва и дава методи как да се работи с тях. Тези сили на стихиите са свързани с тънар. Природни духове, които от своя страна са свързани с по-възвишени същества на космоса. Защото всяка 51. Сила в природата е свързана с едно съзнание. Съзнанието е, така да се каже, канал, източник, откъдето тази сила извира. Всички сили поначало идват от божественото начало на Вселената, но се диференцират и се проявяват чрез отделни същества на космоса. И всяка сила създава своя определена форма, която е ключ, за да може да се впрегне тази сила и енергия в работа. Който познава отношението, което съществува между силата и формата, чрез формата може да въздейства на дадена сила и да я тури в действие. Но това може да направи онзи, който е пробудил божественото начало в себе си. Природните духове, които са свързани с стихиите или с елементите в средновековната магия, са били наричани с следните имена. Духовете, които са свързани с твърдата материя, са наречени гноми. Духовете, които са свързани с течната материя, са били наричани ундини, нимфи, русалки. Духовете, които са свързани с въздухообразната материя, са били наричани силфи. Духовете, които са свързани с светлинната материя, са били наричани саламандри. Енергиите, свързани
С тези същества и с тези стихии по закона на аналогията се проявяват и в човешката психика, и когато човек събуди и овладее тези сили в себе си, той става господар и на силите, които действат и в природата. Тогава духовете на стихиите му се подчиняват и са на негово разположение, за да извършат всичко, каквото им заповяда. Но може да заповядва само този, който има сила, който има знание. А това се постига, когато човек мине една дълга дисциплина на обучение и достигне до тази фаза, която в християнството се нарича новораждане. И казва се в Евангелието, че Христос дал власт на учениците над духовете. Това показва, че те са били в тази фаза, да могат да владеят тези сили в себе си, затова са ги владеяли и вън от себе си. Това е първата фаза на посвещението, човек да стане господар на природните духове и на силите, свързани с тях. Тогава той може да произвежда всички явления, свързани с тези сили, може да променя времето, да направи да вали дъжд, да стане суша, да даде плодородие и обратно. Всички тези сили са свързани с тенар. Етерен свят. Но когато човек овладее силите, които стоят над етерния, когато овладее силите на астралния свят, който се отличава с това, че формите се изменят. Всеки момент под влияние на мисълта, чувствата и волята на съществата, тогава посветеният става господар на формата и може да изменя и физическите форми. Защото той познава законите за превръщането на материята от едно състояние в 52. Друго. И така той може да сгъстява и разредява материята според своето желание и тогава може да приеме каквато форма желая и може да става видим и невидим. И когато се казва за Бояна, че бил вещ в магията и очарованието, с това ни се казва, че той е владеел закона за превръщането на материята от едно състояние в друго и е могъл да произвежда каквито феномени иска, може да вземе каквато форма иска и е могъл да произвежда каквито иска явления. Той е бил господар на силите и си е служил с тях за постигане на определена цел. Това е тнар. Бяла магия. Защото съществува и друга магия, тенар. Черна магия, когато човек е овладял по някакъв начин природните сили и ги използва, за насилие, манипулиране и унищожение или за свои лични егоистични цели. Това е забранено и носи страшна отговорност пред възвишения свят. Това са тнар. Магьосници, които плащат цената на съществуването си. А Боян не е бил магьосник, а е бил маг, мъдрец, който използвал владеенето на силите за доброто и повдигането на човечеството. Защото той е бил велик посве. Тен, който е бил свързан с разумните същества на космоса и с тяхна сила и помощ е действал. Учителя определя мага по следния начин. Според мен магията подразбира разумно обяснение и извършване на нещата. В магията няма никакъв произвол. Магът е физик, химик, естественик, математик и т.н. Той работи с природата и с нейните сили. Той взема от нея и дава от себе си. Като влезе в природата, той се чувства така близък с нея, като че е в собствената си банка, отваря книжата, пише, взема колкото пари му трябват и си отива. В това отношение всички хора могат да бъдат маги. Ако не успяват, причината за това се крие в нещо, което им липсва. 53. Първи стъпки на движението. След като Боян се върнал в Преслав от Византия, след като е получил своето посвещение до непознатите, които са били членове на Бялото братство, един ден посещава патриарх Стефан и измолва от него манастира, Света Параскева, за свое осамотение и молитва. За личността на този патриарх се знае много малко. Но след посещението на Боян при него, неговите дни са кратки и са вече дни на вътрешен ученик. От тогава манастирът, Света Параскева, става център на новото учение и там се групират онези хора, които ще играят в историята на света една роля неблагодарна, лишена от цела. Доста на признанието, но велика, чиста и пълна със строга сериозност. Там се срещат първите ученици, там външните, след като приемат учението и получат известно посвещение, според степента на своето развитие, дават обещание да бъдат послушни и да мълчат като риби. Оттам се запалва огънят, който отначало слабо гори, но по Сере се усилва и лумва в голям огън, чието пламъци целят да пречистят света, огънят, чието пламъци трябва да изгорят и самите причинители на пожара, които се самопожертват, за да повдигнат света с една крачка напред. Там дохождат и двамата непознати сирийци. Тези непознати изрекли пред учениците онези таинствени слова Талитакуми, които трябваше да възкресят душите на българите за нов живот и да родят духовната зора на българите. Кои бяха тези двама непознати, чието имена не са записани, но чието дела никой не може да отрече, защото те са един факт в световната история и чието учение е пуснало кълнове от Северния полюс до екватора и от Китай до Мексико. Те са присъствали при тайната на Голгота и са Първомай. Сторите на светата тайнопис и Западът не познава велика мисъл, ярко дело и широк устрем, които да не се съобразяват с техните думи, жест и благословение. Те са иерофантите на вечната жажда за чистота, двамата братя на светото западно предание, мъжът и жената на онова огнище, което се нарича на мистичен език северно сияние и се бележи с знака изумруд. Тези двама непознати са двама от учителите на западното
Езотерично предание. Общо тези учители са четирима, един. 55. От които е този, когато Западът наричат князът, познат като Християн Розенкройц. Истинската дата на основаването на богомилското обещество трябва да се търси през 928 година, когато патриарх Стефан отстъпва на Боян манастира, Света Параскева. В този манастир Боян, на 12 април 928 среща презвитер Богомил, извикан чрез патриарх Стефан и го призовава за работник на делото, на която покана той се отзовава с готовност, както на времето братята Заведеев и Йоан и Яков се отзоваха на поканата на Христа. Боян му обяснява учението и неговата мисия и му съобщава, че двама сирийци на другата вечер ще присъст. Вът там. На 13 април двамата непознати се явяват в подземната зала на манастира и там намират Боян, Богомил, патриарх Стефан, Симеон Антипа, Василий Византиец, Гавраил Лесновски, Никита Странник, Хамерон Добровнишки наклонена черта, Камерун Добровницки наклонена черта, Михаил Унгарец, Петър Осоговец, Теодор Преславски и Светомир Македонец, всичко са 12. Двамата непознати приемат клетвата обещание на 12-те и дават на Бояна онези 22 таблици, които езотерично се наричат Богомилско таро, легендата за Стефанит и Ихнилът и първообраза на Йоановото евангелие. Те слагат върху алтаря едно старо изваяние на петолъчна звезда, около която се виждат наредени зодиакалните знаци и 12 чаши, което изваяние обладава голяма магическа сила. После сирийците благославят присъстващите и си отиват. Това е тяхното последно идване в България. Така се е зародило Богомилското общество, което постепенно се увеличава и развива огромната си дейност и мощ. На 11 февруари 929 година Боян изпраща по света първите апостоли на Богомилството. Патриарх Стефан е бил изпратен във Венеция, където събира ученици, като им предава учението и става ръководител на Богомилското братство във Венеция. За 3 месеца той обикаля Рим, Дубровник, Флоренция и Малта, където основава братства и оставя свои ученици, на които предава учението, като оставя и свои заместници на всяко място, които да ги ръководят под негова грижа и опека. Той умира на 11 юли 929 година. Във Византия е изпратен за ръководител Никита Странник. Придворен магистър, книгохранител на Константин VII. Багренородни. Той успява да събере ученици между болярите, войниците и благородниците. Във Византия неговите ученици. 56. Са били повече от 300 души. И той пътува из целия изток, по островите на архипелага и по всички краища на империята и оставя навсякъде ученици, а някъде и цели братства, които умело ръководи. От него има много повествователни слова, в които ни разкрива мистериите на целия древен свят, но те са изгубени. За тях споменава Симеон Антипа в своята история. През 929 година Боян изпраща на запад Богомил с една девица, известна под псевдонима Михаил Унгарец. Те обикалят цяла Западна Европа и основават братства в Париж, Марсилия, Тулуза, Липиска и Дъра. На 7-я месец Богомил се връща, а Михаил Унгарец остава там, заед с уреждането на западните братства. Той развива голяма дейност и е написал много книги, които са изгубени, изгорени от инквизицията. За своите ученици съставя книга на означенията, където излага развитието на древните мистерии, като дири паралел между богомилските ключове на тарото и старите свещени предания на Египет и Атлантида. Тази книга е несравнима с великолепието. На синтеза и по дълбокото изучаване на свещения символен език на посветените, който се нарича ватански език. Най-напред там се излагат 29-та аркана на египетското таро, след това атлантското таро, днес известно под името мексиканско таро, след кабалистичното таро на есеите и най-после богомилското таро. Те всички са построени върху един и същ принцип, но се различават по фигурите си. Презвитер в Марсилия, еврейски равин, строг кабалист. Михаил Унгарец пише върху кабалистичните елементи на богомилството. Така се е явила книгата за петела на Млечния път, където той анализира кабалата и нейните начала и разкрива паралелно онези елементи, които са легнали в езотеричната версия на Трите небеса. Михаил Унгарец е написал също 4 големи книги под общо заглавие за Тирса и Багреницата, където дава паралели, разкриващи 7-те пътя на богомилското посвещение. В друга книга под заглавие за Стареца на планината, са изложени онези дълбоки истини, които ясно разбулват пътищата, свързващи богомилството с Атлантида. Там са предадени и онези думи, които Боян отправя към своите вътрешни ученици. От значение са също двете посветителни легенди Змията на дървото и конете на Елиас. В тези книги личи основно познаване на учението на есеите и гностиците. 57. Към тези книги трябва да прибавим още две, свързани по форма и съдържание, Одеждите на сиянието и За небесната жена. И в двете се разглежда един и същ въпрос, въпросът за очистването на духа чрез самооплодяване. Духът стои. Изправен пред дверите на чистотата и една жена му дава 7-те одежди на сиянието, като му говори за онова, което отразяват тук долу тези одежди. Съдържанието на тези книги е построено върху една мисъл, изнасяна от посветените на всички времена, мисълта. За значението на чистотата в пътя на околното развитие и пътя за нейното придобиване.
Това са богомилските книги, написани от Михаил Унгарец. Наред с Никита Странник в Византия е работил и един малоазиец, наречен Василий Византиец. По занятие той е бил ваятел и музеист, умел преписвач на ръкописи и е работил при Боян още през времето на неговите школски дни. Преписвал му ръкописи, които е вземал от императорската библиотека чрез Никита и Николай Мистик. Оттам той бил запознат от интересите на Боян към известен род книжнина и го е питал често поред въпроси и получавал отговори, които го очудвали по своята дълбочина. Привързан към Боян с онова безмерно почитание, което се приближава до благоговение и таинствен страх, той заслужил скоро доверието му и влязал между учениците. Когато тези ученици излезли да разпространяват учението, което трябвало да разрушава и гради едновременно, Василий бил пратен за ръководител на братството в Кипър. Там делото имало нечуван успех между гърците и острова. Ните. Кипърското братство достигнало до високата чест Боян и Богомил на два пъти да го посетят. Дълги години работил Василий Византиец в островите, обикарял повечето малоазийски брегове, минавал често през Александрия, Крит и Малта, дето имало три братства, ръководени от негови близки ученици. Той не е писал нищо. Един от активните ученици на Боян е и Теодор Преславец. Ръководител на Средечкото братство. Еднакво прочут и като оратор, и като писател, става най-предания помощник на Богомил в работата му из България. Заедно с него или сам той обикаля цяла Западна и Южна България в активна работа, като основавал центрове, особено на юг, в Охрид, Прилеп, Солун, Атина и Коринт. Братствата на Атина и Прилеп дълго пазели спомена за неговата жива наставническа реч. Той разяснявал се. 58. Дълбоко мистично прозрение и с конкретни думи, с остро проникновение легендите на вечните проблеми, долавял местните разбирания и е бил близък до старите народни съказания, като умело използвал тези елементи, за да присъди чрез тях новото в духа на народа, да го накара да дири недоволен и устремен. По този път са се явили онези чудни 42 беседи. Наречени тълкуване на Исусовите притчи и онези странни по разбиране и език 13 катехизисни поучения, наре. Чени думи по притчите Соломонови, както и класическите 4 беседи по начертанията на Апокалипсиса. Наред с Теодор Преславец е работил и Петър Осоговски, отпослед доростолски ръководител. Той обикалял Северна и Източна България, като минавал и в земите на сегашна Румъния до самите Карпати, както и в Западна Русия. Основава братство в Доростол, където година след стъпването си става също така ръководител на братства в Рига, Краков и Виена. Там работата му се преплита с дейността на Симеон Антипа и мъчно би могло да се определи кое кому принадлежи. Знае се със сигурност, че споменатите братства са основани от него, но в някои от тях, Краков, Виена и Рига е работил почти изключително Симеон Антипа, който бил ръководител на братството в Краков. За братството във Варшава се знае, че е основано също от Петър Осоговец. Той проповядвал явно по улиците, площадите, църквите и събиранията. Бил е подложен на големи гонения и изпитания. Той е бил човек от народа с жив темперамент. Правдив и рязък. Оставил е две големи книги. Не бил безкнижен, но предпочитал да говори. Едната книга носи заглавие Деномесечен указател и съдържа онова, което бихме могли да наречем сега Богомилска астрология. Ден по ден той проследява цялата година с кръговрата на Слънцето, Луната, с петте планети и всичките съзвездия. Наред с оригиналните легенди, повествуващи за съвсем ново разбиране на звездните ликове, той наивно и благоговейно рисува в широки линии образите. На тези звездни пътища, както неговата проста и непосредствена интуиция му ги диктува. В тази книга се намират на 25 април въпросите, които Пилат задава на Исуса. Книгата има 364 листа. На всяка страница се намира 3 сумки, които изясняват мистичното, магичното и митичното изображение на влиянията на този ден. Ред сфери се кръстозват, грубо дадени, свързват се с магични фигури, библейски лица, растения, апокалиптични атрибути и животни. Тук ясно личи влиянието на Богомилското таро. 59. Друга негова книга е Митарствата на душата. Книгата има 22 глави, в които дава страшните картини на онова, което в средновековието се е наричало Великото дело. Исус слиза в ада, който се пази от голям змей, за да посети местата на митарствата. На всяка врата стои съответен надпис, изясняващ стадията, през която душата минава. Всички врати са 21. Толкова загадки трябва да разреши душата, толкова подвизи трябва да извърши човешкия дух. Друг работник в полето на богомилството е Камерун Добровнишки, родом от Александрия, учен, дълбоко просветен човек. Той е бил ръководител в Добровник и е написал няколко ценни книги. Характерна за неговото книжно дело е онази черта, която го доближава до диалектиката на Платона и първите неоплатоници. Първата от книгите му е наречена За тайната вечеря и в нея говори за две неща, за тайната вечеря на човека и за тайната вечеря на Вселената. Другата му книга е озаглавена Енигми за чашата. В нея разглежда тайните на първия момент от великото дело и разглежда тайната на Светия Грал.
Друга негова работа е книга за домовете. В нея разглежда 12-те зодиакални знаци и техните митични и алхимични образи. Описва в образи пътя на Слънцето и планетите през 12-те знака, като почва от пролетната равноденствена точка, което е начало на знака Овен. Едно, Овен е символ на жертвата, агнецът заклан върху равноденствения кръст. Там е главата на небесния човек. Ко. Ляно на Вениамин, който държи вълк. Неговият камък е аметистът. 2. Телец е Ашер, плодородието, девата на любовта, срок на главата, водеща Апис. Там е шията на небесния човек. Племена Исахар, държак с покорен осел. Неговият камък е Ахатът. 3. Близнаци е Теомим, съюз между двамата близнаци, избири оскърбителите на сестра си. Там са ръцете на небесния човек. Племена Симеон и Леви, държащи меч и брадва. Неговият камък е Верил. 4. Рак е Сартан, привързаността. Ракът на гърдите на Изис. Там е коремът на небесния човек. Племена Забу. Лон, държащ кораб. Неговият камък е изумруд. 5. Лъв е Ариел, силата. Разярен лъв, огряващ земните се. Емена. Там е сърцето на небесния човек. Коляно на Юда. 6-10. Държащ лъв и магически скиптър. Неговият камък е рубинът. 6. Дева е Бетулах, чистотата. Момиче с клас. Там е слънчевият възел на небесния човек. Коляно на Ашара, държащ тайна. Неговият камък е Яспис. 7. Везния е Мознаим, правдата. Жена с вързани очи, известни в ръка. Там е кръстът и слабините на небесния човек. Коляно на Дан, държащ скрижалите и книгата на Еноха. Неговият камък е брилянтът. 8. Скорпион е Акреб, изпитанието. Змията под дървото. Там са възпроизводителните органи на небесния човек. Коляно на Гада, държащ въже и бич. Неговият камък е Топаз. 9. Стрелец е Кешът, от платата. Представя кентавър супанът лък. Там са бедрата на небесния човек. Коляно на Йосиф, държащ лък и кожа от сърна. Неговият камък е Карбункулът. 10. Козирог е Геди, грехът наклонена черта, тайната наклонена черта. Представя козел с рана на гърлото. Там са колената на небесния човек. Племена Нафталин, държащ сърна и свирка. Неговият камък е Ониксът. 11. Водолей е Дели, съдът. Представя един стар човек, изли. Вашт вода от една урна. Там са пищелите и прасците на небесния човек. Коляно на Рувима, държащ амфора. Неговият камък е Сапфир. 12. Риби е Догим, потопът. Представя две риби. Там са стъпалата на небесния човек. Коляно на Еврем и Еманасия. Неговият камък е Хризолит. Следващата книга от Дубровнишкия ръководител е книга за кръговете, където говори за планетните цикли. Ще предам накратко описанието на планетите, които дава. 1. Сапфора, Венера, любов и мъдрост. Престол на Архангел Анаел, цар на звездната светлина. Държи огледало, арфа и седмоцветна дъга. Управлява отробата. 2. Еминит, Марс, връжди и жар. Престол на Архангел Самаел, цар на разорението и катастрофите. Държи меч, гърнило и пламък. Управлява устата. 3. Тора, Юпитер, покровителство и царственост. Престол на Архангел Цадкиел, цар на безпристрастието и безкористието. Държи държава, скрижари и везни. Оп. Равлява носа. 61. 4. Атебим, Сатурн, смърт и тайна. Престол на Архангел Касиел, цар на мисълта и духопостигането. Държи черна завеса, косер и седморка. Управлява ушите. 5. Ашгедим, слънце, хармония и начало. Престол на Архангел Михаил, победител на змията, цар на живота и безсмъртието. Държи златен диск, бяла завеса и тире. Оп. Равлява темето. 6. Шеншикашием, луната, бременност и хранителство. Престол на Архангел Габриел, цар на посвещението и откровенията. Държи покривало, яйце и пентакъл. Управлява тила. 7. Хермасим, Меркурий, проводничество и движе. Ние. Престол на Архангел Рафаел, цар на мъдростта и изкуството. Държи сфера, лира и папирус. Управлява очите. От него също е и книгата Царицата на Сабах, в която подражава на Бояновата легенда. Книгата силно напомня ранните неоплатоници, даже на места по стил и разпределение наподобява явно платоновите енеиди. Но нищо заето няма, освен плана на първите две глави. С това се свършват книгите на Дубровнишкия ръководител, където личи разнообразната тема, живия език и догматичната строгост, почти сухост. Светомир Македонец, работил е в Южна Македония, но е ходил и основавал братства надалеч. Той е бил комитопол, тъй е наследствен княз.
Създал е много братства на изток и на запад, стигал е до Южна Русия, Берлин, Франция, Унгария, Италия, Германия, чак до Индия и Цейлон. Наред с тази огромна организаторска работа той е намерил време да пише и писма. Написал е 493 писма до различни братства. Те са послания на истински пастир, който увещава, учи, буди и наказва строго. Някои от писмата съдържат изяснение на богомилските легенди, някои уясняват морални въпроси, други – проблеми от космогоничен и алхимичен характер, херметизъм и магия. Всички писма са събрани в 6 книги. Тонът на писмата е плавен, спокоен, уверен и съсредоточен. Напомнят по език посланията на апостол Яков. Симеон Антипа е бил ръководител на братството в Краков, където е работил заедно с Петър Осоговец. Неговата дейност се простира най-напред във вътрешна България, където е придружавал Боян или Богомил, а после става ръководител на братството в Краков. Той е обикалял постоянно Рига, Виена, Варшава, но центърът му е бил в Краков. 62. Интересувал се от историческата страна на движението и за това се заема да изисква от много братства творенията на богомилските апостоли, а други преписва. Онова, което ръката му е оставила като книги или рисунки, носи явни следи на строга художественост. Той дълго е учил в Атина, Византия, Флоренция и Венеция. На него се дължат много копия на богомилски творби. Той е преписал и 18 легенди на Боян, оригиналите на които са били изгорени, а също и легендата за Сетефанит и Хнилът с коментари от Симеон Антипа. Той е направил преписи на много богомилски книги, чието оригинали са изгубени. Между тях са 1. Йоановото евангелие, богомилско-гностична версия с коментари на Симеон Антипа. 2. 12 книги за мистичния брак на Богомила, писани под диктовката на самия Богомил. 3. Образите на Боян, Богомил, Вотан и Алтутас. 4. Начертанията на скинията, диктувана от Боян. На Симеон Антипа се дължи единствената книга по история на богомилското движение, История на милостта Божия, в която се дават сведения за учениците, учението и събитията в тяхната вътрешна връзка. Разгледани са 32 години от движението, от 928 година нататък. Наред с това той прави опит за системно изложение на цялото богомилско учение под заглавие Теория на милостта Божия, в която обгръща мистериите, догмите и ритуалите на първото богомилство. Това са единствените книги, писани от вътрешен ученик и то в ранния период на първото богомилско братство. От Симеон Антипа има и други книги, които ще изброя, две книги под заглавие за синовете на Якова, богомилско изложение на кабалистичното предание. В тях се дават езотеричните картини на 12-те часа, подвизите, които трябва да извърши посветеният в 7-те сфери на Вселената чрез развитието на качествата в себе си. Според изложението на книгата 12-те синове на Яков, освен към 12-те зодиакални знаци, имат отношение и към 12-те часа на денонощието. Така, Вениамин владее първия час. Той има число 12. Исахар владее втория час. Той има числото 9. Симеон и Леви господаруват над третия час и имат числото 3. Заболон владее четвъртия час и има числото 6. Юда владее петия час и има числото 4. 63. Ашер владее шестия час и има числото 8. Дан владее седмия час и числото 7. Гат е владетел на осмия час и на числото 11. Йосиф владее 9 час и числото 10. Нафтарим владее 10 час и числото 5. Рувим е владетел на 11 час и числото 1. Еврем е владетел на 12 час и на числото 2. Друга книга от Симеон Антипа е тълкуване на Йоановия Апокалипсис. Друга негова книга е за небесния хляб. Следващата негова книга е озаглавена Тайнопис на милостта Божия. Изложение на кабалистическите богомилски ключове. Там се дават следните ключове: 1. Азбучен ключ на човешките имена с превод, тълкуване, езотерична легенда, мистични начертания и кабалистично значение. 2. Ключ на имена Божии с гностично-кабалистично указание, значения, магични действия, 7 произношения и скъпоценните камъни, отговарящи на всяко име. 3. Ключ на митовете на всички времена и религии. 4. Ключ на ангелските йерархии, признаци, деления, влия. Ния, молитви, заклинания, дни и часове. 5. Ключ на страните, страни, градове, острови, области, стъл. Куване на езотеричните значения и зодиакалните знаци, под които се намират. 6. Ключ на деянията, подвизи, дела, изпитания, посвещения, загадки. 7. Ключ на символите, пентакли, букви, цифри, линии, знакове, образи и пр. 8. Ключ на службите, култове, церемонии, одежди, молитви, жертви, ръкополагания, таинства, треби. 9. Ключ на тайните, мистерии и секретни церемонии. Книгата е от огромно значение. Единствената книга, дето са запазени и изложени точно и строго ключовете на едно тайно общество. Тази книга е била запазена на листа и непълен препис у един манихеец във Виена.
1257 година е била преведена на латински, а в 1420 година е напечатана с името на Симеон Антипа. Друга негова книга е книга на пророчествата, в 4 книги, където се дава богомилското тълкуване на скритата версия на библейските пророчески книги. 64. Друга книга от него е Ледени дихания, сборник с магически молитви, богомилски по произход. Това е единственият богомилски ритуал, писан някога. Отпосле той е влязъл в големия ритуал на Малта, с който си служи само иерофантът на ордена в Малта. При това разнообразно съдържание ясно личи грамадната книжовна заслуга на Симеон Антипа. Той е направил онова, което е изглеждало излишно тогава, а наложително сега, като събира изгубените следи на 4 века изгубена история. Защото онова, което той скицира като деяние и като подвиг на първите 32 години, се разви и разрасна и храни народите 400 години. Богомилите нямаха история, защото не искаха човешката памет да запази следите на техните стъпки и Симеон Антипа по необходимост стана техен историк. Защото в своята книжовна дейност той остана верен на онова начало, което четем в първите редове на неговата история. Аз искам да запазя като скъп спомен за поколенията онова, което извършиха някои, аз искам да дам назидание там, дето смъртната памет ще си спомня само метежи и позорно деление, когато говорят, бяха съблазнители и духовни лихоимци, аз искам младите да дадат правилен ответ. Ние знаем какви бяха те, ние знаем, за какво умряха те. В наши дни това звучи като съдбоносно пророчество, но тогава, в далечната епоха на устрем и борба, тези думи са звучали само като строга увереност. Учениците, за които споменахме по-горе, са били изпращани през 928-929 година. Те се пръснали по света и работи. Ли, разнасяли учението и създавали братства, като по някой път минавали през България, за да искат насока и осветление. Нуждите на времената са били наложили всеки да бъде сам съдник и ръководител, като се придържа към основните принципи, получени от Боян, понеже нямало нито време, нито възможност да се искат наставления по всички въпроси. Но за направеното се е долагало. Духовната верига от устрем, мисъл и чиста ревност за делото трябвало да роди буря. Да разруви въглените на жадно духовно дирене, и еметежът се наложи. Той дойде по шаблона на онези исторически закони, които еднакво извикват падането на снежинките и падането на метеора и сега трябваше метеорът да падне. По времето, когато Боян започна своята дейност, както дворецът, така и църквата, бяха потънали в разкош и разврат. 65. И народът не можеше да вярва в догмите на една вяра, чието представители не живееха по морала на тези догми. Той се отвръщаваше от разпътния клир, от разтленните властници, боляри и слабия цар. Политическите условия помогнали на това недоволство да се разрази на няколко пъти. В 928 година, както летописец Кедрин говори, боляри възстанали, за да свалят от преславския трон Петра и да покачат на престола брат му Иван. Предложението било направено най-напред на Бояна, но той го отхвърлил, като ги посъветвал да не вдигат бунт, а да премахнат лошия ред в двореца, като ограничат Георги Селсовул и царица Мария, да премахнат раздорите и пречистят разтленните нари. Болярите не го послушали и вдигнали бунт. Иван бил хванат, хвърлен в затвора и подстриган за монах. Болярите били предадени на ужасна смърт. Иван бил откраднат от византийците и заведен в Византия, където бил оженен за някаква арменка. Втори заговор се замислил от самия Селсовул в полза на Бояна. Според Симеон Антипа Боян отказва рязко, вдига една завеса, за да види Селсовул Петра, който всичко е чул. Но царят е слаб и няма смелост да залови и накаже виновника за това. Народът обаче узнава за това и недоволствата почнали. Цар Петър дружал с двамата тогавашни църковници. Презвитер Кузма и патриарх Данаил. Последният бил сменил патриарх Стефан след неговата смърт. Патриархът бил користолюбив, упорит и разпуснат. А презвитер Кузма е бил ученолюбив, искрен и се е стремял да придобие повече знания. Той бил строго привързан към догмите на православната вяра, бил жив църковник, добър оратор и мечтаял да стигне до патриаршеския престол. При постоянната обмяна на мисли на тези двама църковници с цар Петър, царят обикнал аскетическия живот и намразил тежкото иго на царската власт. Веднъж, според историята на Симеон Антипа, той извикал Боян и му съобщил, че ще остави короната, за да се покалугери, и предложил на Боян да приеме короната и царството. Боян му казал, че до потира на жреца се достига през царската корона и лошият цар не може да стане добър жрец. И още му казал, че не може да приеме царската корона, защото е цар на друга държава, земна корона не може да носи. Той упрекнал брата си, че се води по ума на патриарси и презвитери, които служат на себе си, а не на Бога. Боян, с покривало на лице, обикалял цяла България и избирал ученици. Народът се събирал жадно да слуша думите му. 66. Които говорили за правда, за величие в живота и за търпелива кротост.
Богомините станали много, неизброими, те са вече половината от църквата и народа и техните сухи, бледи като вощеници, светнали от бдение и постучи, сухи ръце, привличали вниманието на народа. Те говорили, звезда, уверено, никога не се карали и не спорели, били кротки, но изобличавали всяка неправда, казвали истината всеки му в лицето, проповядвали без да дирят многобройни слушатели, чисто, без корист и умисъл. И народът отивал на тълпи подир тези непознати апостоли. Ли, които давали само една гаранция за истинността на своята доктрина, че тя ги учила да живеят разумно и чисто. Те говорят на народа реч без хитрост, без хитрословие, разбрано. Думите им били прости, сравненията взета от близката природа. И от всекидневния живот. И народът разбрал, че да се живее чисто и разумно, не е мъчно, достатъчно е да се живее естествено. Те говорили, че църквите са сменили правдата с насилие и реда с хилав закон. Как святото назначение на древната войска е сменено с грубото убийствено насилие, което печели. Звезда и трон. Как жрецът продава светинята и прави от дума на отца, дом търговски. Как се изменят словата на правдата в слова на корист и звезда към ноември 928 година Боян е бил написал вече своите 18 легенди. Те всички влизат в новото издание, българско изложение, приспособени за външни хора. В оригинала те са много по-големи, пълни са сирийски, еврейски и староегипетски думи, необходим елемент на магическата реч. Те се разделят по назначение и характер на девет рода. Едно – космични, Сатанаил, царят на мрака, и Адам, Каин и Авел. Две – магия, небето наклонена черта, трите небеса наклонена черта и стълбът, Вавилонската кула. Три – мистика, царят на Салим наклонена черта, Мелхиседек наклонена черта и търсещата наклонена черта, Калумина наклонена черта. Четири – езотеризъм, Мойсей, жрецът на Озирис и поклонението на влъхвите наклонена черта, пътят на звездата наклонена черта. 5. Ритуал, скритият, псалом на слънцето и скритата, песен на девата. 6. Символика, Соломон наклонена черта, словата на блажение наклонена черта и гадателят наклонена черта, Даниил наклонена черта. Звезда в оригинала не се чете. 67. 7. Великото дело, причи наклонена черта, книга на загадките наклонена черта и Савската царица наклонена черта, Соломон и Балкиза наклонена черта. 8. Малкото дело, блудният син наклонена черта, сватбата на царския син наклонена черта и домът наклонена черта, дъщерята на царя наклонена черта. 9. Апокалиптика, Ездра наклонена черта, видението на Ездра наклонена черта и Юда наклонена черта и Исус на планината наклонена черта. Освен това, по това време Богомил е бил написал 29 легенди. Ето имената им. 1. Изгонването на ангелите. 2. Кръстното дърво. 3. Въпросите на Балкиза. 4. Слизането на Исус в Ада. 5. Ходенето на Богородица по мъките. 6. Митърственик. 7. Соломоновият храм. 8. Виденията на Йоанна Кръстителя. 9. Повест за чашата. 10. Деянията на Йосиф Ариматейски. 11. Въпросът на Пилат. 12. Образът на Абгар. 13. Повест за Ева. 14. Слизането на Бога на земята. 15. Архангел Михаил и Сатанаил. 16. Създаването на рая. 17. Каин гради град. 18. Книга на Еноха. 19. Борбата на Яков с Бога. 20. За потопа. 21. За Голгота. 22. За детството Исусово. 23. Магична молитва на Свети Пиликар. 24. Житието на Света Богородица. 25. Създаването на звездите. 26. Странстванията на Балтиза. 27. Повест за Мелхиседек. 28. Пророк Елиас. 29. Откровение на апостол Павел. Павел. Освен това, тъкмо тогава Боян написва бележитото предание за Сетефанит и Инхилът, което е най-добрият, е най-дълбокият. Коментар на легендата със същото заглавие. От тази чудна книга по език и съдържание има отпечатани на ръкопис с старобългарски букви само 7 екземпляра. 68. Те се намират у седмината учители на Запада. Печатана е във Виена през 1780 година. По същото това време Богомил диктува на Симеон Антипа и той написва правила за аскетизма и усамотението, 3 книги. Пак тогава Гавриил Лесновски изпраща 2 пре. Писа от своите 2 книги, за пътищата на прозрението, чиста мистика, напомняща есейските книги. След това нищо не е било написано от богомилски учител или ученик. Условията при зараждането на богомилството са интересни. От една страна Боян е основател на братството на Богоми. Литей разпространява учението чрез своите ученици и лично, а от друга страна той е в двореца и е един вид като съветник на цар Петър и е в контакт с висшите духовници, патриарх Данаил и презвитер Кузма, които научават, че той е ръково.
водител на новото учение, което те наричат Ерес, и стигат до там, че го питат той ли е водител на този народ, който се бунтува. Той им казва, че причината за това положение не е той, а са мите църковници с техния лек живот, едно говорят на народа, а живеят съвсем не според учението, което проповядват. От друга страна, животът на управляващата класа е също така една съблазън за народа и той търси изход от това положение и го намира в учението на богомилите, които вече си поставя за задача не да бунтува народа, а да го просвещава, да му даде учение, което да осмисли живота му, като сами живеят това, което проповядват. Голяма част от болярите са под влиянието на Бояна и го разбират. Но по едно време, под давлението на патриарха и на презвитер Кузма, арестуват някои от най-видните богомили, но Боян по това време не е бил в България, и ги убиват. Това още повече възбужда народа и се явяват тенденции за бунт, за преврат, за свалянето на цар Петър. Той се организира от недоволни другари, които лансират брата на Боян Иван да поеме короната, но не успяват. След това бунт вдигат други, за да поставят на престола първия син на Симеона, е Михаила, но и този бунт не успява. Материалът за четвъртата и петата глава съм взел от книгата Богомилство и богомили от епископ Симеон, псевдоним на Николай Райнов. 69. Начало на конфликта. Още с първите си стъпки богомилството, което носило светлина, среща съпротивата на тъмнината. Героична битка води богомилството и прониква на широко в целия Балкански полуостров и оттам по цяла Европа, като става причина за пробуждането на европейския дух и стимулира възраждането и ренесанса на западноевропейската култура, което влиза в плана на вълната, която идва от Бялото братство да обнови новите народи, които се раждат на мястото на Рим. Ската империя. На запад, под влияние на богомилството, се създават ред ордени и братства, албигойци, катари, илюминати, чешките братя, Розенкройцерския орден, който е бил най-тайният и скритият и с най-голяма потенциална енергия. Той е бил основан от посветените, съвършените богомили и е станал център на ръководството на западноевропейската култура. Християн Розенкройц, основателят на Розенкройцерския орден, е израснал в средата на съвършените богомили. Ето какво пише за него един съвременен френски изследовател на богомилството, Морис Емаг, основателят на ордена на розенкройцерите. Християн Розенкройц е живял през 14 век. Роден е през 1378 година от немското семейство Гермелхаузен. Чрез влиянието на един пътуващ албигоец това учение наклонена черта богомилството наклонена черта се посяло във френската земя в околностите на Хесе и Турингия. Сред Турингската гора е бил замъкът на семейство Гермелхаузен. Цялото това семейство приема учението на богомилството. Противниците на богомилството опожарили този замък и избили цялото семейство. Спасено било само най-малкото 5-годишно дете християн. На един калугер, който живеел в параклиса до замъка, направило впечатление голямата интелигентност на това дете. Този калугер бил албигоец от съвършените. Той бил дошъл от Лангедок наклонена черта Франция наклонена черта и бил домашен учител на това семейство. Той се оттеглил в един ближен манастир, където било вече проникнало богомилството. И именно в този манастир бил възпитан последният потомък на семейство Гермелхаузен, който после станал известен под името Християн Розенкройц. Християн образувал група от 4 души калугери, богомили, за изучаване на истината. След това те правят пътешествие на изток. Искали да отидат в един център за посвещение, точни данни за който център те вече имали от съвършения богомил, който 71. Бил възпитател на християн. Обществото, основано от Християн Гермелхаузен, никога не е прекъсвало своята дейност. От този цитат се вижда каква голяма връзка има между богомилството и розенкройцерството. Значи, розенкройцер.Ството се явява като разклонение, като превъплъщение на богомилството, и същевременно те са клони на едно и също дърво. Богомилите дадоха много жертви, но от техните жертви се роди светлината, която заля Европа и разпръсна мрака, който беше сковал човешкия ум, като го стимулира към мисъл и тури началото на западноевропейската култура. С тази светлина, която огрее и стимулира човешкия ум, той разкъса веригите на робството и в стремежа си да познае истината, доби свободата си и заработи за освобождаване на човечеството от всички заблуди, с които беше оковано, като отвори пътя на човешкия прогрес. Но всичко това се дължи на жертвите, които дадоха богомилите, защото светлината се ражда от жертвата. Богомилството бързо се разпространявало между народа. Защото неговите апостоли живеели според учението, за което говорили и обичали хората, били готови да им се притекат на помощ. Това широко разпространение на новото учение смутило църковниците и те обърнали внимание на царя и се Урсувула, че богомилите настройват народа против църквата и властта. По това време презвитер Кузма и патриарх Данаил упорито говорили пред цар Петър, че Боян е богомил и че богомилите, именно, са причинители на народните вълнения, метежи и бунтове. Преди това, както вече споменах, новото учение прониквало между народа и се говорило вечер за Боян новите легенди. Богомилите се събирали, молили се заедно и работили задружно, като си помагали взаимно и по този начин вниманието на хората било привлечено върху съответните учители и ученици.
През Витер Кузма бил чул нещо от болярите, които имали връзка с Боян и искал да узнае по сигурен път новото. Затова една вечер отишъл в манастира, Света Параскева. Но на вътрешната врата човек с покривало го спрял и му забранил да влезе вътре. На въпроса, защо се крият, ако не са престъпници? Човекът не му отговорил нищо, само го отстранил и затворил вратата след него. Обиден, презвитерът се явил пред патриарха и го упрекнал, че позволява да се обръщат манастирите на нечестиви сборища, дето заболени хора разпътстват, сквернодействат и кощунстват със светите места. Патриарх Данаил поискал от 72. Цар Петър стражи и ги изпратил в манастира с нареждане да арестуват хората, които намерят там. Но на вратата излиза самият Боян, снема си покривалото и заявява, че този манастир му е даден още от патриарх Стефан за лично усамотение и там няма право никой да влиза без негово разрешение. Стражата засрамена се оттеглила. Патриарх Данаил разбрал, че сам Боян закриля еретиците, но не смеял да настоява за повече и млъкнал. Тези събития дали на Кузма много подозрения. Той не му жел да отиде при Боян и да му иска обяснение по това, защото сам Боян при един предишен спор му е забранил да се среща с него или да иска свиждане. И тогава, именно, почнали острите нападки срещу богомилите и богомилството, такива, каквито ги знаем от изобличителните слова на Кузма. Важността на тези изобличения лежи в това, че дворът знае вече кой е духовният родоначалник на еретиците, и че в покоите на Боян се събират нощем уния, които въстават срещу властта и църквата. Това силно разклатило доверието на царя, патриарха и дворянството към Боян и богомилите вече се намирали в опасност. Половината боляри били вече богомилски облашени, но рано било още да се разчита на подкрепата им. През тия времена презвитер Кузма и патриарх Данаил упорито говорили пред цар Петър, че Боян е богомил и че богомилите, именно, са причина за народните вълнения, метежи и бунтове. Това здраво се втълпило в главата на царя и той извикал Боян, за да го пита по тези въпроси. Но по това време Боян бил в Доростол и не могъл да дойде. Тогава, по настояването на двамата църковници, царят извикал Богомил и отправил към него въпросите, той ли е водач на еретиците, що учат те, какви скверни деяния вършат на потулени места, какво замислят против царя и властта и Богомил не отговорил на тези въпроси, а намира причината за метежите в слабостта на царя, разтлението на двора, лукавството на царица Мария, нехайната слабост на болярството. Той казал на царя, че онези духовници, с които той общува, са позор на Христовото царство и плевели на Божията нива. От този разговор Петър разбрал, че наистина богомилите са безвластници, не търпят господарска власт, но не правят заговори против короната и властта. Те се стремят да пробудят. 73. Съзнанието на народа за нов живот и така да преобразят обеществото и държавата. Богомил не открил пред царя нищо от тайното учение на богомилите, но само казал, ние сме християни, ние се стремим да заслужим Божията милост с дела, думи и мисъл. Ние нищо скверно не вършим. Нищо от учението на Христа не отричаме, нито изменяме. Ние живеем онова, което са живели първите християни. Проповядваме Словото на спасението и пазим Христовите овци, разделени на облашени, вярващи и съвършени. Ние сме Божиите кучета, които разкъсват всеки вълк, който напада Божието стадо. Ако царете и патриарсите идват да грабят стадото, те са вълци и ние ще ги разкъсаме и тях. Но ако се грижат за стадото, ние ще ги подкрепим. Въстанало срещу светската и духовната власт, защото те били корумпирани от своите собствени представители, богомилството било гонено и от двете. Кузма пише, измъчвани, бити, изтезавани, хвърляни в студени тъмници, те живеят все още за ересета, на която служеха. Кузма вижда в това тъпо невежество, но истината е, че това е резултат на висок идеал и непоколебима увереност в истинността на своите идеи. Така постепенно отношенията между държавата и църквата, от една страна, и богомилите, от друга, станали напрекнати. Църквата не можела повече да понася това неестествено положение, държавата също. Онова, което бе станало закон и бе санкционирало право. То на стария ред, отведнъж рязко се нападало от неизвестни някакви монаси и еретици. Това не можело да бъде допуснато. Ни от цар, ни от патриарх. Патриарх Данаил се явява една вечер при цар Петър и настоява богомилите да бъдат заловени като явни бунтовници. Защото те замисляли широк заговор против царството и църквата и чакат момент за провъзгласяване на безвластие. Цар Петър отказва. Тогава патриарха и Кузма се явяват пред Сурсувул и искат от него богомилите да бъдат заловени и разпитани. И на другата нощ, през декември 933 година Сурсувул затваря в подземната тъмница на Преслав 17 души от най-ли. Дните избрани и съвършени богомили, посочени от патриарха. Измъчвани цели дни и нощи, те не разкриват нищо. Сурсувул разбира, че заговор няма, но патриархът поискал да узнае поне учението. Но те мълчали. С избодени очи, с изгоряла от зачер. 74.
Вените щипци кожа, в гъста мрежа от нагорещени гвозде и по гърба и гърдите, оковани в нагорещени железни дъски, с дълги идици месо, отрязано от гърба с ренде, с разтопен метал в уши. Те, с разкъсани уста, извадени с клещи ногти, с червени скорпиони, слагани в носните дупки и още много други мъчения, измислени от ада, те живели 3 седмици и умрели. По това време Боян не бил в България. Той обикалял братствата из Европа, Кипър, Малта, Краков, Рига и Пр. Когато се върнал, те били вече мъртви. В навечерието на този страшен ден, вторият ден на Коледа, бил затворен и Богомил. В полунощ се върнал Боян и като научил за станалото, поискал да види се Урсувул. Но той се изплашил и не излязал. Тогава Боян натиснал и щупил вратата й, като влязал вътре, видял се Урсувул седнал на едно удърче, че разговаря ниско с патриарх Данаил. Той бил бледен, треперещ, гледащ с изгубен поглед. Боян попитал със страшен глас, умряха ли вече? Умряха, княже. Отговорил се Урсувул, с пресипнал от уплаха глас. Боян му казал, на късове ще бъдеш късан и мръсните кучета ще нахраниш с тялото си за това, което направи. Пусни прес. Витер Богомил. Аз искам. И Богомил бил пуснат. На разсъмване в покоите на болната царица Мария бил събран таен съвет. Там влизали цар Петър, Боян, Урсувул, Никита Странник, патриарх Данаил и двама боляри, презвитер Антоний и презвитер Лазар, които били богомили. Урсувул казал с треперещ глас, че е сбъркал, като е мъчил богомилите. Те нищо не знаели, заговор нямало, но причина. Та за неестественото положение и за държавните нещастия е била царица Мария. Царицата трябва да бъде отпратена в Византия, царят желая да остави престола и да приеме монашески сан, а короната може да вземе Боян. Ако Боян не искал, Урсувул бил готов да се възцари, макар, че са тежки времена и не му било до царуване. Но той е готов да избави народа от нови беди и да пресече хода на сетарите държавни неуредици. Царят настоял пред всички да се съгласят. Този ред е най-добър, той го приема. И народът, и болярите ще си отдъхнат тогава. Двамата боляри богомили, беловласи старци, протестирали против това. Патриархът ги обвинил в желание за метеж. Тогава Боян взел думата и казал думи, които ще останат паметни в нашата история. Ще предам речта му така, както я предава Симеон Антипа, защото никога друг път българин не е говорил така. 75. Метеж. Тази дума от години чувам да се разнася из дворец, палати и покои. От размътване мътните души се боят. Царю, ти бягаш и оставяш народа на вепри, чакари и стръвни кучета, за да дириш спасение за своята малка душа. Патриарх Данаил, скверна е пътеката ти, отче, не дей сквернослови. Кръвта на 17-те светии тежи като страшно бреме на твоята секадна съвест, през позори, безчинства и съсипни ще те изведе позорът на твоето деяние. Ти Бога поруга и поругание е твоята участ. Една нещастна царица внесе безчинство в Преслав и вие я приехте. Защо я гоните сега? Оставете я да умре спокойно. Не смущавайте дните и кратко със своя и нейния позор. Жена не е съсипала. Народ досега не може и да съсипе. Вие доведохте Божията казан на тия черни покои и мръсни дворци. Царю, не бягай. Аз няма да оставя подъл византиец да властва в Преслав. Ако се Урсувул иска корона, да не я предлага на мене. Той два пъти метежи разпалва до днес и цели дни из царството метежници гони, за да ги кратко убие и да измие ръцете си с кръвта на мъченици. Над пропаста виси народът ни, врагове вътре, врагове вън. Врагове в душите ви са влезли, ето отде. Иде метеж подир метеж. Скрити лъжи се трупаха в позорни крепости около вас. Мрежа от престъпления, звезда изплетоха дворец и църква. Вие убивате и мъчите, за да забравите мъченията на съвестта си. Оставете! Оставете, казвам ви! Нека спи народът тежкия кошмар на коварната управа, нека сънуват болярите селасни сънища, умира Мария, агония години ще виси над двор и държава. България ще погине. Ти каза, царю, ти ще разбереш, Белояне. Аз разбрах, аз отдавна съм разбрал. Като казал това, Боян напуснал събранието, а след него и слезли Никита, Антоний и Лазар. Додето тези четирима в покоите на Бояна говорили за това, което трябва да извършат сега, когато държавата явно убива верните, останалите продължили съвета, като извикали болярите и военачалниците. Урсувул казал, че Боян е най-опасният богомил, та трябва да се наблюдава и да се съобщава за онова, което той върши. Царят възстанал срещу това, като заявил, че Боян е прав, а всич. Ките са виновни и че без Бояновата воля той не може да снеме. Короната. По това време в Византия император бил Константин VII, който бил под силното влияние на Боян, защото бил звезда в оригинала не се чете. 76. Тих и добър човек и предразположен към духовен живот. Той подкрепял тайно делото на богомилите и бил събрал 123 преписвачи да преписват Бояновите легенди за избрани и Исавър. Шени.
През 956 година се покръстила в Византия руската княгиня-регентка Олга със своята свита от придворни дами, служители и звезда видни руски търговци. Кръстник бил сам Константин. Това покръстване станало по инициативата на Петър Осоговец и Симеон Антипа, които работили в Русия. Русите трябвало да приемат християнството, за да могат богомилите да работят преди официалната църква да наложи суровите си сухи форми върху духовния живот на онези области. Около това време, през 958 година, един монах се бил заселил в Лесновската гора, на север от Кратово на Лисец планина. Неговото име е Бележито. В историята на българската църква той е известен като света Гавраил Лесновски, а в историята на богомилството се нарича Гавраил Кратовски. Той бил от съвършените богомили, но работел тайно. При него работили 14 души богомилски презвитери, които той изпращал да разпространяват учението из Македония. Постепенно пещерата на уединението се превърнала в скит, където много послушници и монаси заработили. Наро. Дът идвал на поклонение, за да види светиите и да чуе тяхната жива проповед. Богомилството се развивало широко по този път. В тези глухи гори народът слушал мистичния глас на бледите монаси, който като че идвал от небето и разкривал на хората вечната истина. Боян и Богомил често ходели там. Тук за пръв път Богомилските ученици чули легендата за победния меч, който от ръка на ръка е бил предаван от Вотана още на седмина избраници. През 958 година Боян и Богомил отишли в Лесновския манастир, откъдето Боян отишъл в Византия да се срещне с непознатите, а Богомил заминал на югозапад, където двама комитополи, които били богомили, замисляли заговор. Делото искало да бъде предотвратена метежът и Богомил трябвало да бъде там да увещава. Още от манастира Боян и Богомил изпратили 8 души с мисия из Хърватско, Босна, Унгария и Гария. Като плод на тази мисия се явили две големи братства, едното в Масилия, а другото в Белодин, от които в последствие произлиза това, което е познато в историята като Аблигойство и Катарство. Звезда в оригинала не се чете. 77. На 30 януари 969 година умира цар Петър от удар. Преди това, на 16 януари 969 година умира Гавраил Лесновски. След смъртта на Петра на престола се възкачва син на Борис II, под регенството на Сеурсувул. Сеурсувул мразел богомилите и поискал от царя да ги унищожи. Обсажда манастира, света Параскева, и излавя тези, които са били там, в това число Михаил Емаджарец и Теодор Преславски. И двамата били убити, единия на 9 май 969 година, а другия, на 22 май същата година. С това започва яростно и ожесточено гонение. На 16 август 969 година е изгорен Светомир Македонец с още много видни богомили. На 19 септември е съсечен Хамерун Добровнишки също с много други видни богомили. На 17 февруари 970 година Боян е убит в Византия, където се пуснала мълвата, че той не бил водач на религиозно движение, но преследвал политически цели, като искал да завземе властта в Византия и да я обедини с България, Унгария и Италия и островите и да стане цар на тази голяма империя. След 5 деня Богомил получил пръстена на Боян и разбрал, че Боян е убит. Пръстенът бил занесен на Богомил в затвора, където бил затворен, заедно с 400 души верни богомили. В света Параскева бил затворен след месец близо последният от ръководителите на богомилството, Симеон Антипа. На 25 януари 971 година на големия Преславски площад бил изгорен пред целия народ Богомил, а преди него били посечени затворените богомили. Останал жив само Симеон Антипа. Той стоял затворен. Повече от една година, мъчили го, слагали го на горещи въглища, отрязали му езика, оставили го надолу с главата, наливали в носа му разтопено олово, защото знаели, че той пази всички богомилски книги, като настоявали да им ги предаде. На 17 ноември 972 година той бил изгорен на същия Преславски площад, на който бил изгорен и Богомил. Симеон Антипа завършва своята история с думите, а някой от българите ще върви върху руината и ще дири скъпи съкровища. Такава е накратко историята на първото богомилство, изпълнена с мъченици, безчовечно изтезавани и жестоко избива. Ние изгаряни. Наклонена черта и материалът на тази глава съм взел от книгата на епископ Симеон, Богомилство и Богомили, наклонена черта. 78. Разпространение. На богомилството в България и извън нейните предели. Понеже в тази глава се говори за разпространението на богомилството, ще повторя накратко това, което вече казах в пета глава за първите стъпки на богомилството и неговите апостоли. Истинската дата на основаването на богомилското общество е през 928 година, когато патриарх Стефан отстъпва на Боян манастира, света Параскева. Боян е основоположник на богомилското общество. Патриарх Стефан е един от първите му ученици. Пред него Боян повиква презвитер Богомил, на когото обяснява учението и му възлага задачата да го разпространява в България. Други от неговите ученици и апостоли на учението са следните, Симеон Антипа,
Василий Византиец, Гавриил Лесновски, Никита Странник, Хамерун Добровнишки, Михаил Унгарец, Петър Особовец, Теодор Преславец и др. Тези ученици и първи апостоли на богомилството Боян разпраща по света да разнесат учението, което той носи от духовния свят като ново учение, което трябва да обнови света. Патриарх Стефан е изпратен във Венеция, като образува там братство. Оттам ходи и по други места да разпространява учението. Във Византия е изпратен Никита Странник, който работи в пределите на цялата империя. През 929 година Боян изпраща на запад Богомил с Михаил Унгарец. Те обикалят цяла Западна Европа, където основават ред братства. След известно време Богомил се връща, а Михаил Унгарец остава да ръководи братствата в Европа. През време на своето пребиваване в Европа той написва много книги, за които споменах в пета глава. Наред с Никита Странник във Византия работи и Василий Византиец, който е бил във връзка с Боян още когато последният е учел във Византия. Той е основал братство в Кипър и обикалял и много други места. Теодор Преславец, един от първите ученици на Боян, е ръководил братството в Средец. Той е един от най-добрите помощници на Богомил в работата му из България. Заедно с него или сам е обикалял цяла Западна България и основавал братства. И той е написал много книги, за които вече споменах. 79. Редом с Теодор Преславец е работил и Петър Особовец, ръководител на братството в Доростол. Той работил в Северо-Източна България и в земите на днешна Румъния и Западна Русия. И от него има интересни книги. Хамерун Добровнишки е друг от работниците в полето на богомилството. И той също е написал много ценни книги, за които вече споменах. Светомир Македонец е работил в Южна Македония, но е ходил и основавал братства надалеч по света. Той е комитопол, тъй е наследствен княз. Писал много писма до различните братства по света. Симеон Антипа е един от най-активните работници за богомилското дело. Той е ръководител на братството в Краков, но обикалял цяла Средна Европа и Западна Русия. Най-напред е работил във вътрешна България, като придружавал Боян и Богомил. Написал е много ценни книги върху богомилството, като най-важна от тях се смята Историята на милостта Божия, в която се дават сведения за учението, за учениците и събитията в тяхната вътрешна връзка. Разгледани са 32 години от дейността на движението, от 928 до 960 година. Учениците, за които споменах, са били изпращани през 928-929 година. Те се пръснали по света и работили, разнасяйки учението, като създали братства и само понякога минавали през България, за да искат насока и осветление. Нуждите на времето били наложили всеки да работи самостоятелно, като се придържа към основните принципи, получени от Боян, по неже нямало време, нито възможност да искат наставления по всички въпроси. Но за направеното винаги се е долагало. Духовната верига от устрем, мисъл и чиста ревност за делото трябвало да роди буря, да разрови въглените на жадно духовно искане и еметежът се наложил. Боян с покривало на лицето обикалял цяла България и събирал ученици. Народът се събирал да слуша жадно думите му, които говорили за правда, за величие в живота и за търпелива кротост. Така постепенно богомилите станали много, неизброими, те били вече половината от църквата и народа и техните сухи, бледи като вощеници, светнали от бдение и пост очи, сухи ръце привличат вниманието на народа. Те говорят тихо, умно, никога не се карат и не спорят, кротки са, но изобличават вся. Ка неправда, казват истината всеки му в лицето, проповядват. 80. Без да дирят многобройни слушатели, чисто, без користи умисъл. И народът отивал на тълпи подир тези непознати апостоли, които давали само една гаранция за истинността на своята доктрина, че тя ги учила да живеят разумно и чисто. Те говорят на народа реч без хитрост, без хитрословие, разбрано. Думите им били прости, сравненията взети от близката природа и от всекидневния живот. И народът разбрал, че да се живее чисто и разумно, не е мъчно, достатъчно е да се живее естествено. Такъв е много накратко и в общи линии пътят на богомилското движение от 928 година, когато е основано обществото, до 970 година, когато всички тези дейци на богомилското движение, включително и Боян, са избити. След това дълго време движението остава скрито, като че не съществува, но то работи под земята, защото цял народ е вече с него. Семената са посети, земята е разорана и в следната епоха избухва с още по-голяма сила и устрем и залива света с новите идеи. Венгеров казва, че богомилството се разпространило в България толкова бързо, че по-голяма част от народа преминал към него. Клинчаров даже приема, че богомилите са станали болшинство сред народа. То се разпространило между бедни и богати, селяни и висши кръгове, мъже и жени. Проникнало е между всички слоеве на обществото, което показва, че не е съсловно движение, а общо човешко духовно учение за повдигане на целия народ на една степен по-високо в неговото развитие.
възникнало в България, богомилството се разпространява бързо в съседните страни и след това преминава в Западна Европа. Най-напред то прониква в страните на Балканския полуостров, Византия, Сърбия, Босна, Херцеговина, Далмация и после преминава по-далеч, в Италия, Франция, Германия, Англия, Испания, Русия, Чехия и другаде. Навсякъде то намира готова почва, готови души, подготвени от предишната бо. Гомилска вълна, за която говорих попреди и разнася новите идеи за братство, равенство и свобода по света. Богомилите в различните страни са наричани с различни имена – богомили, катари, патарени, албигойци, българи, бугри и пр. Много думи и изрази, останали в Италия и Франция, показват произхода на богомилството от България. Например, средновековният писател Роберт Алтисиот нарича албигой. Цитате български хора. Някои във Франция ги наричат просто българи, понеже страната, от която изхожда това движение, е 81. България. После тази дума е съкратена на бугри. Средновековният писател Вилхов Дуен нарича България бугрия. Богомилството, където и да прониквало, считало за център на движението България и оттам получавало опътвания и осветления. От България отивали пратеници във всички страни, където имало богомилско движение, за да го подкрепят и просветлят. Ще кажа няколко думи за движението в разните страни. По-големи подробности по този въпрос се намират в книгите на чуждестранните автори, Дюрингер в неговата книга на богомилството, Семит, История и доктрина на катарите и албигойците и Карл Кисеветер, История на ордена на розенкройцерите според архивите на ордена. Във Византия богомилството проникнало от България още от основаването му, както видяхме по-горе и се разпространило по цялата империя, както между народните маси, така и между управляващите. Видният български богомил Василий загинал мъченически в Цариград в 1118 година на кладата. Понататък ще се спра по-подробно на него. Богомилството се разпространило в Босна, Херцеговина и Далмация. В Далмация център на богомилското движение е бил град Трогир, който е бил в търговски отношения с Италия. Този град бил главен посредник за разпространение на богомилството в Италия. Италия. Оживените отношения между България и Италия се доказват от много факти. Между другото това показва и разпространението на имена от български произход в Северна Италия. В окръга Торино в 1047 година се споменава за една местност Вулгаро. Споменава се в 1116 година един благородник в Торино на име Булгарело. В окръга в Чери в 1149 годи. На се среща замък на име Вулгаро. В Италия богомилството прониква за първи път в края на 10 век от втората богомилска вълна. Първото по-силно изявяване на богомилството в Италия е към 1030 до 1935 година. Замъкът Монтефорте е бил тогава главен център на богомилството в Италия с ръководител Жирар. Бил устроен поход против замъка. След превземането му заловените били закарани в Милано и там изгорени на обща клада. Те с радост отишли на кладата. Но въпреки пречките богомилството се разпространило в Ломбардия и в 12 век то било вече доста силно там. В 1200-та година папа Ино. 82. Кенти и III поръчал на град Витърба да вземе мерки против богомилите. Въпреки това някои от тях били избрани в 1205. Година за консули на града и даже съвършеният богомил Шатиньони бил избран за камариер. В 1220 година в Тоскана е имало вече 50 души съвършени богомили. Папа Онорий III в 1220 година заповядал на италианските градове да изгонят богомилите, но изгонените богомили после били повикани. Им връщали имотите, понеже имали привърженици във висещите кръгове. В някои градове, като например Ривола и други, жителите освобождавали затворените богомили. Въпреки преследванията най-благородните граждани на Милано били богомили и давали убежище на съвършените, помагали за отваряне на училища, салони за събрания и други. Богомилството имало голям успех и във Флоренция. То било пренесено там от лица, дошли от Ломбардия, където е бил главният център на богомилството в Италия. В 1231 година било констатирано, че има много богомили в Рим както между духовенството, така и между миряните, както мъже, така и жени. При преследванията после мнозина от тях заги. Нали в пламъците? В 1231 година папа Григорий IX учредил във Флоренция инквизиция против богомилите и поверил тази работа на доминиканците. В 1233 година се въвежда инквизиция и в Ломбардия. В 1254 година папа Инокентий IV обявил кръстоносен поход против богомилите в Италия. Към края на 13 век богомилите се явяват вече и в Сицилия. Франция. От Италия богомилството преминава във Франция, където намираме първите му следи в последните години на 10 век. Италианецът Гундулф го е пренесъл там. Въодушевени апостоли, мъже и жени, тайно го разпространяват във Франция от провинция в провинция, както в градовете, така и в селата. Тази готова почва се дължи на работата, извършена от първата богомилска вълна в началото на 10 век, за която говорих по-рано. Във Франция това движение, което се е на
причало албигойство, направило голям напредък. Най-напред там богомилството се разпространява в провинцията Аквитания, където в град Тулуза са идвали Богомил и Михаил Унгарец и са основали братство. Този град става център на движението и оттамто се разпространява във всички области на юг от река Луара. В 1022 година богомилството било разпространено вече. 83. Почти във всички френски области. Благородници, хора от на родните маси, духовници, отличаващи се със своята религиозност и ученост, са ставали негови привърженици. Голяма част от жителите на град Орлян преминава към богомилството, откъдето пращали хора да разпространяват тези идеи в околните градове. В областта Шампан главен богомилски център е бил замъкът Емонвимер. В областта Перигор богомилството прониква в много замъци, от които замъкът Емонфор бил важно богомилско огнище. Много хора се отказвали от своя дотогавашен живот, за да живеят чистия живот на съвършените. В 1220 година от България отишъл във Франция пратеник, за да окуражи тогавашните албигойци и да им даде съвети при силните гонения да потърсят убежище в България. Инквизицията и другите мерки на църквата били насочени не само против богомилството, но и против другите свободни идейни движения, обаче те били учредени първоначално против богомилството и то дало сравнително най-много жертви на инквизицията. В 1178 година се обявил кръстоносен поход про тив френските богомили. Той бил придружен с големи жез. Токусти. Попосле против тях бил обявен втори кръстоносен поход, който бил по-продължителен и който съставя една от най-кървавите епохи на историята. С художествен жив език Морис Емагри излага потресаващи факти за избиването на Александър Бейгойците. По заповед на папа Инокентий III калугери обикаляли цяла Франция, за да проповядват кръстоносен поход срещу град Тулуза и околните градове. Извършвало се буквално клане на албигойци. Улиците на градовете били пълни с убити. Някои мислели да намерят спасение в църквите, обаче кръстоносците ги запалвали и те изгаряли живи. Например, 12 000 души по този начин загинали в катедралата Сен-Назар. Цели градове били отдадени на пламъци и войниците избивали всеки, който се опита да избяга от пламъците. 1227 годи. На се създала инквизиционна комисия, която имала право да арестува богомилите. А в 1232 година се учредила инквизиция в цяла Франция. Към края на кръстоносните походи едно от последните убежища на албигойците във Франция бил замъкът Монтегюр. Той паднал в 1244 година и тогава 200 души съвършени, които живеели там, били изгорени от инквизицията без съд. Тогава много албигойци избягали от Франция в съседните страни и занесли там новите идеи. 84. Германия. В Германия богомилството прониква през Унгария, Италия, Фландрия, а също така и от Франция след бягството на гонените албигойци. В 12 век в град Кьолн имало вече доста силно богомилско движение. Там то е било пренесено от Фландрия или Франция. По това време имало богомилски общества и в Саксония, Бавария и Швейцария. Но изобщо богомилското движение в Германия е било по-слабо, отколкото в Италия и Франция. В 1167 година в Кьолнската катедрала повикали богомилите и един виден богослов Екберт влязал в спор с тях и след това били изгорени на кладата. Те отишли на кладата с радост и ентусиазъм. Един от тях, на име Арнолд, когато вече пламъците го обгръщали, казал на съмишлениците си: «Братя, бъдете твърди в своята вяра, от този ден вие сте съединени с мъченичеството на Христа». В град Бон на кладата били изгорени много богомили. Има сведения за Теодорих и много други. В Германия най-силно е било богомилското общество в Бавария. Там имало около 40 богомилски кръжоци. Много от тях имали свои училища. В Австрия, особено във Виена, имало също така богомили, които били във връзка с тези от Далмация и Ломбардия. И вестфалските богомили имали свои училища. В 1231 година по заповед на папата доминиканците във Вюрстбург учредили инквизиция с клонове в цяла Германия. Император Фридрих я взел под свое покровителство. Тогава били изгорени много богомили, принадлежащи на всички класи от двата пола и от разни възрасти. Те били пращани на кладата без присъда с лъжливи свидетелства. Сродно движение на богомилството в Германия било братството на свободния дух. И даже нямало в някои отношения точна граница между тези две течения. И след кървавото опустошение сред немското богомилство, богомилският дух бил пренесен в това братство на свободния дух, което продължило да работи в това направление. Англия. В Англия богомилството по-слабо се разпространило. В 1159 година някой си жерар с около 30 души свои съмишленици, мъже и жени от континента, се преселили в Англия, за да се спасят от преследването и се установили в Оксфорд. Там спечелили доста привърженици чрез чистотата на 85. Своя живот. Кралят заповядал да ударят на челата им печат с нажежено желязо и да ги изгонят и никой да не ги приема. Мнозина от тях загинали на кладата. Потомци на богомилите в Англия са квакерите. Испания. В
Испания богомилството се разпространило в северните и кратко части, съединени с Франция, Арагона, Каталония, Леон, Навара. В 12 век и началото на 13 век там отивали и съвършени от Франция да проповядват учението. Папа Григорий въвел инквизицията в Испания за борба против богомилите. Много от тях били изпратени на кладата. Русия. В 1004 година богомилството проникнало в Киев. Разпространявал го някой си ядършан. И в Русия богомилството било подложено на големи гонения и преследвания. Освен това богомилството проникнало и в Чехия и в други страни. Богомилите не били мирен елемент. Те са проникнали навсякъде. След откриването на Америка те отишли и там. Те са били много смели хора. Горните сведения за разпространението на богомилството в различните страни на Европа съм вземал от книгата на Боян Боев «Мисия на богомилството във връзка с мисията на славянството». Богомилското движение раздвижва широките народни маси, буди и съживява, просвещава, внася борчески дух, подем и идеен живот. Ето защо справо Клинчаров казва, с унищожението на богомилското движение в средните векове българската реакция не само уби жизнените сили на българския народ, от които той имаше нужда, за да се бори срещу похитителите на неговата политическа свобода и национална независимост, но с унищожението на богомилството за дълги години се отне съдържанието на българската култура, която за това до началото на 19 век представлява монотонна степ. Звезда, звезда, звезда. След първия погром, който понася богомилството до 970 година, когато всички негови дейци, заедно с Боян и Богомил са избити, настава един малък период на затишие. 86. Богомилството било проникнало на широко в народните маси, но след избиването на водачите настава едно смущение, едно затишие, което продължило доста време. През периода от 969 година при смъртта на Петър до 1018 година българската държава води война на живот и смърт с Византия и в това време богомилите са били в първите редове на борбата с чуждия завоевател и през времето на Самуила им е била дадена по-голяма свобода да разпространяват своето учение. Учение. Според някои сам Самуил бил запознат с учението на богомилите и го споделял, а според други, това не е вярно. Но както и да е, важно е, че през този период те са имали по-голяма свобода. Но конкретни сведения за дейността на богомилите в България през този период няма. В периода от 1018 година, когато България пада под византийско робство до 1185 година, когато се освобождава от него, богомилството е водило много активен живот. Народните маси са били потиснати още повече от чуждия господар, докато болярите, които предават Самуил на Беласица, защото вземал страната на народа, а тях ограничавал, били запазили своите права и привилегии. Това давало добра почва за учението на богомилите сред народа. Като идеализирали миналото на българския народ, богомилски настроените проповедници през 11 век започнали да нападат византийската светска и духовна власт, да подбуждат населението към неподчинение на властта. В 1040 година Петър Делян, внук на Самуил, вдигнал въстание в центъра на което стояли богомилите. В византийските извори от първата половина на 11 век няма конкретни данни за имената на богомилските проповедници в българските земи. В Беориловия синодик има една Ана. Тема срещу трима богомили, Тодор, Стефан и Добри, които са поставени между прекия ученик на поп Богомил, Михаил, който след смъртта на Богомил поел ръководството на богоемилското движение, и известният богомилски проповедник Василий, загинал на кладата в Цариград през 1111 година. Богомиловия ученик Михаил е действал приблизително между 971-010 година, докато за Василий се знае, че е започнал своята проповедническа дейност приблизително към 1070 година. От това се вижда, че посочените в Беориловия синодик трима богомилски водачи, Тодор, Стефан и Добри, са живели и проповядвали вероятно между 1010 и 1070 година, т.е. в края на първата българска държава и началните години на византийското робство. 87. През 11 век богомилите в югозападните български земи страдали не само от преследването на византийските църковни власти, но на тях било съдено да изпитат ударите и на кръстоносците, които към края на 11 век на път за Ерусалим минали през югозападна България и попаднали на едно укрепено селище, близо до Битоля и Прилеп, което било населено с еретици.
надъхани с религиозен фанатизъм и раздразнени от враждебното отношение на местните жители, които се бранели от грабежите им, немските рицари се нахвърлили върху споменатото селище, завзели го и го подпалили, но населението се защитавало упорито, макар и да не успяло да отбие ударите на нападателите. Освен в Македония, през 11 век богомилството продължавало да бъде силно разпространено и в Тракия. От съчинението на Михаил Псел за действието на демоните се вижда, че богомилски братства съществували към 1050 година в най-южните краища на Тракия, а именно Херсонес наклонена черта Галиполски полуостров наклонена черта. Като един от главните проповедници там действал някой си Марко. Най-значителен център на богомилството в Тракия през 11 век бил Пловдив и неговата околност. Това личи от съчинението на византийската писателка Ана Комнина. Като об. Исва този голям и важен град, разположен в сърцето на тракийските земи, тя отбелязва, че в него живеело многобройно еретическо население, съставено от арменци, тъй монофизити, манихеи и богомили. Богомилството е било силно развито през 11 век и в Мала Азия. За това свидетелства съчинението на цариградския монах Евтимий от Акмония, написано след 1034 година. От негово то съдържание личи, че към това време еретиците развивали твърде дейна пропаганда на своето учение всред населението на тези области. Начало на богомилските проповедници стоял някой си Йоан Чурила, когато Евтимий нарича Прафъспрос. Тренител на новопоявилата се ерес. Център на дейността му бил град Смирна. Като негов помощник бил някой си Рахей, а освен тези двамата имало и други дейни проповедници на ереста, наричани с названието апостоли. Ако се съди по някои пасажи от съчинението на Евтимий, малоазийските богомили се наричали с името християни или христополити, тъй граждани, подчинени на Христа. Наред с това име било проникнало и името богомили. Наред с името богомили в Мала Азия през 11 век си пробило път и едно друго название за означение на 88. Еретиците. Това название било фундагиати или фундейти, което ще рече турбоносци. Това название било измислено от противниците им. Успехът на богомилите в Мала Азия бил значителен. В това учение се увлекли много хора. Там главно селяните навлезли в богомилското движение, като и самият Чурила бил селянин и обърнал цялото село към богомилството. Освен в селата богомилството печелело последователи и в градовете. За това свидетелства пак Евтимий, като казва, че Чурила успял да откъсне от Христовата вяра цели градове. Както личи от описанието на Евтимий, ръководителите на богомилите били твърде смели. Опитни хора, готови всеки момент да защитават своите възгледи и да оборват своите противници. От описанието на Евтимий също се вижда, че и в Мала Азия богомилите се делели на съвършени и обикновени. Съвършените били по-малко. И там също те били подлагани на гонения и дори на смърт. Богомилите в пределите на Византийската империя имали и своя литература. Една от най-разпространените сред византийските богомили творба е била Тнар. Гръцка легенда за сътворението на света. В нея се разказва подробно за сътворението на Вселената и за първоначалното сътрудничество между Бога и Сатанаил. Сатанаил е представен като пръв между ангелите, който се опитал да се възбунтува срещу Бога, но бил свален от небето и се превърнал в зъл дух наклонена черта Сатана наклонена черта. След падането му неговото място взел архангел Михаил. Такова е положението на богомилството през 11 век. Въпреки строгите мерки богомилството продължавало да се разпространява и през 12 век в своите два главни центрове. Македония и Тракия. Към края на 11 и началото на 12 век. Като важно средище на богомилството се очертава и самата столица, Константинопол. Към 1092 година пред духовния съд бил изправен някой си Нил. След това Влахернит, който принадлежал към свещенослужителите и завербувал много знатни хора. Според сведенията той принадлежал към съвършените богомили. 89. Василий и неговата дейност. По това време разпространението на богомилското учение в балканските територии на Византийската империя и по-специално в Тракия било твърде силно. Начало на движението, като главен ръководител и проповедник, стоял някой си Василий. Върху него се спира подробно в съчинението си Ана Комнина, а също така и Евтимий Зигавин. Данни за него дават и византийските хронисти Йоан Зонарес и Михаил Глика. Според едни той е монах, а според други – лекар. По времето, когато станал известен на императора със своята дейност Василий бил, както изтъкват византийските писатели. Вече твърде стар човек и извънредно опитен и ловък проповедник. В продължение на повече от 15 години той бил изучавал богомилското учение, а го проповядвал повече от 40 години. Наред. Откъде е бил родом Василий и дали е бил българин по происход, както приемат някои изследователи, не може да се каже положително, поради липсата на данни. Във всеки случай неговите проповеди имали голям успех върху населението в Тракия и броят на привържениците му постоянно се увелича. Вал.
Подобно на огън, отбелязва Ана Комнина, злото бе обхванало душите на мнозина. Последователите на богомилството проникнали и в самия Цариград. Главният проповедник на богомилството Василий се движел навред, придружен от своите 12 души ученици, наречени по обичая апостоли. С него се движели също така и няколко жени, които спадали по всяка вероятност към кръга на съвършените. Вярно в общи черти е описанието, което Ана Комнина дава на външния вид и поведението на богомилските проповедници. Това описание напомня твърде много на описанието на Кузма в неговата беседа. Богомилският проповедник, пише византийската писателка, е много способен да се преструва. Един светски богомилски косъм не би могъл да съзреш, защото се крие под расото и килимявката. Богомилът е навъсен, закрил се е до носа, върви с наведена глава, устата му шепнат, а вътре в себе си е неудържим вълк. В случая Ана Комнина е нарисувала строг богомилски проповедник, един съвършен, който е напомнял по своята външност монах или свещеник. И чието единствено занимание и цел е било да разпространява своите възгледи и да въздейства върху умовете и душите на слушателите си. 91. Разтревожен от силното разпространение на богомилството, императорът решил да предприеме бързи мерки. Той заповядал да арестуват няколко привърженици на богомилството и всички единодушно назовали Василий за учител и главатар на богомилското учение. Тогава императорът заповядал да издирят и доведат главния водач на учението. И наистина, пише Ана Комнина, беше открит архистратът на Сатанаил, Василий, с монашеско облекло, с изпито лице, без брада и мустаци, твърде дълъг на ръст и опитен проповедник на безбожието. Като знаел, че богомилите трудно разкриват всички свои възгледи на противниците си и същевременно се нуждаел от повече показания, за да може да започне процес срещу тях, императорът решил да си послужи с измама. Той се престорил, че иска да стане ученик на Василий, да узнае подробно какво учи той и какво проповядва пред последователите си. За тази цел императорът посрещнал ласкаво стария богомилски учител, станал от трона си и го поканил да седне до него на трапезата. Заблуден от това негово държание, Василий започнал да излага своето учение в дълга и откровена беседа. На тази беседа освен императорът Алекси Комнин, присъствал и племенникът му Исак. Присъствал, без да се вижда, обаче, и трети човек, а именно, един бързописец, който бил скрит зад една завеса, отделяща стаята на императора от женското отделение на двореца. На него било заповядано да слуша и записва всичко, каквото чуе от Василий. Според Зигавин, Василий дал дълъг и подробен разказ за богомилската вяра, като започнал от косем огонията и свършил с есхатологията. Това, което най-много засегнало императора, било твърдението, че Сатана след разрушението на Ерусалимския храм се настанил в катедралата Света София в Цариград. С това той изразил недоволството на народа срещу византийското иго. Всъщност Василий изложил истинското християнско учение, както е предадено в Евангелието. Лието, от което са се отклонили църквите, източната и за падната. Характерна черта за учението на Василий бил мистицис. Емат. Съвършените богомили твърдели, че могат да наблюдават не само на сън, но и наяве Светата Троица и нейните три различни форми. Василий бил изправен пред духовен съд, на който присъствала и светската власт. За господстващите кръгове в Цариград Василий бил не само религиозен проповедник, но и съзакля. 92. Книг срещу държавата и властта. Затова, именно, било наложително той да бъде изправен пред смесен съд, предложили му да се откаже от учението си, но той твърдо поддържал своите убеждения и казал: готов съм да вляза в огъня и хиляди пъти да умра, но не и да се отрека от своите убеждения. При това положение Василий бил хвърлен в тъмница, където няколко пъти бил посещаван от императора, който искал да го склони да се откаже от убежденията си и така да спаси живота си. Докато Василий бил в затвора, били доведени в Цариград и неговите първи ученици и съучастници. При техния разпит се установило, че разпространението на богомилското учение било по-голямо, отколкото се очаквало. Разбрало се, че от това учение са били засегнати и жителите на столицата, и някои от знатните къщи. Между привържениците на богомилството имало и някои висши духовници. Обстоятелството, че богомилството имало привърженици сред висшите светски и духовни кръгове в Цариград, изплашило още повече императора и веднага, щом узнал това, той решил да осъди на изгаряне Василий и първите му последователи. Издигнал две клади, на едната имало кръсти, които отивали към кръста, ги освобождавали, а които отивали към другата клада, били обречени на изгаряне. Там присъствали и голям брой богомили, които наблюдавали своя водач Василий. Той гледал с пренебрежение на всяко наказание и заплаха. Отивайки към кладата, той пеел пасажи от 91 псалом на Давида. Останал непоколебим, защото нито огън нет пречупил желязната му воля, нито претените от страна на императора послания до него да го увещават да се покае. Той останал непоколебим и се качил на кладата, която го обхвана. Лай изгорял. Тъй трагично завършил своята дейност един от най-изтъкнатите богомилски проповедници през 12 век. Обаче неговите ученици отначало не били изгорени, но били отведени в затвор.
После някои от тях изгорели, а други останали в затвора. По това време, след разправата с Василий, богомилското учение започнало все повече да си пробива път сред монаше. Скита и църковните среди, като увличало при това и хора от висшия клир. За разпространението на богомилските възгледи сред монашеството е най-характерен случаят с процеса срещу привържениците на Константи Хризомола. Той бил византийски монах от манастира Света Никола и бил написал няколко книги с богомилско съдържание. Установило се при едно разследване. 93. През 1140 година, че тези книги притежавал и самият игумен на манастира, някой си Георги Пимфил, както и двама други калугери, единият от манастира Света Антонети, а другият от манастира Гераклетон. По това време Хризомола бил вече мъртъв и тримата посочени монаси били призвани пред Върховния съд в Цариград с обвинението, че пазят и четат писана от него богомилска литература. Книгите на Хризомола, как? То се установило при започването на процеса, носели заглавие Господни златни слова и били проникнали всред доста голям брой монаси. Установило се също така, че съдържащите се в тях възгледи били насочени против официалната вяра и че представлявали учения по безумни от учението на масаритяните и богомилите. В основни линии изхващанията на Хризомола били следните. Той проповядвал, че дяволът овладява душите на хората и че кръщението не е в състояние да избави човека. Децата, като се кръщават без да разбират нищо от този обред, не ставали. По негово мнение, никакви християни, въпреки че получавали това име. Не ставали християни, според него, също и възрастните хора, били миряни, били свещенослужители, дори при положение, че са изучили наизуст цялото писание. С други думи Хризомола отхвърля всякаква сила на водното кръщение, както твърдели и богомилите. Не помагало за спасението на душата, според неговите схващания, нито добрите дела, нито посвещаването на храмовете, нито пеенето на псалмите. И в този случай той стоял на позиция, близка до богомилството. Този, който желае да стане праведен и да заслужи небесното блаженство, трябва да се подложи на едно ново, истинско кръщение, което ще докара в него едно пълно вътрешно преобразяване и ще измени и с основа неговата същност. Ново покръстеният, учил той, става вече праведен човек, неподатлив на злото и неспособен да греши. Тук възгледите на Хризомола са чисто богомилски и това ново кръщение, за което той го вори, това е посвещението и пътя към него. Това истинско кръщение, което преобразява хората, могло да се получи само от един истински съвършен християнин, който е притежавал благодатта на Светия Дух. Тези твърдения на Хризомола са пак в духа на богомилското учение за необходимостта отново кръщение, дадено от съвършените. Хризомола добавял още, че броят на тези съвършени е твърде малък и затова е нужно те да бъдат търсени усърдно, за да могат да бъдат използвани като необходими посредници между Бога и хората. 94. Книгите на Хризомола били изгорени и било забранено на който и да е да ги притежава или чете. 2 години след този процес последвало ново разследване пред Духовния съд в Цариград във връзка с разпространението на богомилското учение. Този път обвиняеми били двама византийски висши духовници, епископите Климент и Леонтий от градовете Исазимон и Белбиса в провинциите Кападокия и Мала Азия. По донесение на един местен свещеник. Придружено с подписите на граждани и чиновници от тези провинции, двамата епископи били изправени да отговарят за своите възгледи пред Цариградското духовно съдилище. Това било към 1143-1146 година и се установило, че те проповядвали неща, противни на официалната религия, като се опитвали при това да приложат своите възгледи на практика. Те учили, например, че човек трябва да живее 3 години като аскет, като страни от жена си и не вкусва месо, риба, вино и мляко. След изтичането на този срок му било позволено да се върне към нормалния си живот, тъй като вече си бил осигурил с 3-годишното си въздържание очистване от греховете си. Учили също така, че най-важното условие за небесното спасение е да стане човек монах и поради това били накарали много хора, мъже и жени, да постъпят в манастири. От разпита се установило, че възгледите на двамата епископи били явно Богу милски. Псалом 91, който живее под покрива на Всевишнего, ще пребивае под сянката на Всемогущего. Ще казвам за Господа, Той е прибежище моя и крепост моя. Бог мой, на Него ще се надея. Защото Той ще те избави от серта на ловеца и от губителен мор. С перата си ще те покрива и под крилата му ще имаш прибежище, Неговата истина е щит и всеоръжие. Няма да се боиш от нощен страх, от стрелата, която лети дене, от мор, който ходи в тъмнина, от погибел, която запустява всред пладнина. Тисящи ще падат от страната ти и 10 000 от дясно ти, но при тебе няма да се приближи. Само с очите си ще гледаш и ще видиш въздаянието на нечестивите. Понеже ти си направил Господа своего упование, вишна го свое прибежище, няма да ти се случи никакво зло и язва няма да се приближи при жилището ти. Защото ще заповяда на ангелите си за тебе да те пазят във всите твои пътища, на ръце ще те подигат да не би да препънеш окамик ногата си. Ще настъпиш лъв и аспид, ще стъпчеш млад лъв и ламя.
понеже положи в мене любовта си, зато ще го избавя, ще го туряфа. Безопасност, защото позна името ми. Ще ме призове, и ще го послушам, с него ще съм, когато е в скърб, ще го избавя и ще го прославя. Ще го наситя с дълбоденствие и ще му покажа спасението си.